Философи. 7.2. 1.1. 5. 819.4. В периодите на мирно съвместно съществуване с другите страни всички подвижни отбранителни съоръжения широко се използват в занаятите и търговията, както и за развлечение. При обявяването на война се мобилизира цялата нация. По време на военните действия във всички видове промишленост се въвеждат. Философи. 7.2. 1.1. 5. 819.4. В периодите на мирно съвместно съществуване с другите страни всички подвижни отбранителни съоръжения широко се използват в занаятите и търговията, както и за развлечение. При обявяването на война се мобилизира цялата нация. По време на военните действия във всички видове промишленост се въвеждат. Военни отчисления, а глава на министерството стават членове на президентския кабинет. 12. Останалите нации. 7.2. 1.2. 1. 819.5. Макар че обществото и управлението на тази уникална страна в много отношения превъзхождат урантийските, необходимо е да се отбележи, че на другите континенти, а на тази планета те са 11, системата за управление значително отстъпва на най-прогресивните нации на Урантия. 7.2. 1.2. 2. 819.6. По-настоящем правителството на тази страна се готви да установи дипломатически отношения с останалите народи и тук за пръв път се появи великият религиозен лидер, който предлага изпращането на мисионери сред съседните нации. Ние се страхуваме, че скоро те ще извършат такава грешка, каквато извършиха толкова много други преди тях, опитвайки се да наложат своята високоразвита култура и религия на другите раси. С какви удивителни неща може да се здобие този свят, стига само висококултурната континентална нация да вземе при себе си най-добрите представители на съседните народи, а след това, давайки им образование, ги изпрати назад към своите изостанали братя като посланици на културата. Разбира се, ако на син арбитър е съдено да се появи в близко бъдеще при тази развита нация, в този свят могат скоро да станат велики събития. 7.2. 1.2. 3. 820.1. Разказът за делата на една съседна планета е подготвен. Със специално разрешение с цел развитие на цивилизацията и усъвършенстване управлението на Урантия. Ние бихме могли да разкажем много неща, които несъмнено биха заинтересували и поразили урантийците, но казаното изчерпва пределите на позволеното за нашия мандат. 7.2. 1.2. 4. 820.2. При все това урантийците трябва да вземат под внимание факта, че родната им сфера, влизаща в сатанийското семейство, беше лишена от помощта, която донасят арбитражните или посвещенчески мисии на райските синове. Освен това между различните народи на Урантия няма такива културни бариери, които отделят описаната континентална нация от нейните събратия по планета. 7.2. 1.2. 5. 820.3. Изливането на духа на истината осигурява духовния фундамент за реализация на великите постижения в интересите на човешката раса на посвещенческия свят. Затова Урантия е доста по-добре подготвена за понепосредствено въплъщение на планетарното управление с неговите закони, механизми, символи, договори и език, за всичко онова, което би могло да има огромен принос в постигането на всеобщ мир и законност и да доведе до зората на истинската ера на духовни стремежи. Подобна ера е планетарното предверие към все още утопичните епохи на светлината и живота. 7.2. 1.2. 6. 820.4. Представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 72 части съдържание. Документ 74. Документ 73. Едемската градина. 7.3. 0. 1. 821.1. Опадъкът на културата и духовната нищета, резултат от падението на Калигастия и последвалото след него объркване, не се отразиха почти никак на физическия или биологичен статут на урантийските народи. Органичната еволюция продължаваше с бързи темпове напълно независимо от забавянето в развитието на културата и морала, до което толкова бързо доведе враждебността на Калигастия и Далигастия. И, ето, преди почти 40 000 години в историята на планетата настана време, когато дежурните носители на живота отбелязаха, че в чисто биологичен аспект еволюционният процес на Урантия започва да се приближава към своя апогей. Попечителските Мелхиседек стигнаха до такъв извод и охотно оказаха поддръжка на носителите на живот в съвместна петиция, отправена към седишните на Едемия и предлагаща да се проведе инспекция на Урантия с цел да бъде одобрено изпращането на биологически усъвършенствователи, материален син и материална дъщеря. 7.3.0.2. 821.2. Тази молба беше отправена към всевишните на Едемия за това, защото след падането на Калигастия и временното овакантяване на властта в Ярусе много урантийски дела преминаха под тяхната непосредствена юрисдикция. 7.3.0.3. 821.3. Табамантия, върховният наблюдател на десетичните или експериментални светове, пристигна на планетата за инспекция и, запознавайки се с расовия прогрес, както се и очакваше, препоръча да се изпратят на Урантия материални синове.
След малко по-малко от 100 години след неговата инспекция Адам и Ева, материален син и материална дъщеря на локалната система, пристигнаха на Урантия и пристъпиха към решаването на трудната задача. Опита да разплетат заплетените дела на планетата, закъсняваща в своето развитие поради бунта и наложената духовна изолация. 1. Нодитите и Амадонитите. 731.421.4. На една нормална планета пристигането на материален син предвещава приближаването на великата епоха на изобретателството, материалния прогрес и интелектуалното просвещение. В повечето светове от постадамическата ера се установява век на изтъкнати научни постижения, но на Урантия това не беше така. Макар че обитателите на планетата бяха физически развити хора, тези племена изнемогваха под бремето на варварството и моралния застой. 731.221.5. В течение на 10 000 години след бунта практически всички завоевания на администрацията на принца бяха предадени на забвение. Състоянието на расите беше почти такова, сякаш този заблуден син никога не се е появявал на Урантия. Единствено сред нодитите и амадонитите живееха традициите на Далматия и културата на планетарния принц. 731.321.6. Нодитите бяха потомци на метежните членове на княжеския персонал, а тяхното название произхожда от името на техния първи лидер, Нод, който тогава беше председател на комисията по въпросите на занаятите и търговията. Амадонитите бяха потомци на тези андонити, които запазиха предаността на Ван и Амадон. 731.422.1. Названието Амадонити е по-скоро културно и религиозно определение, отколкото расов термин. В расово отношение амадонитите по принцип бяха андонити. Нудити е както културно, така и расово определение, тъй като самите нудити представляваха осмата раса на Урантия. 731.5.822.2. Между нудитите и амадонитите съществуваше традиционна вражда, проявяваща се всеки път, когато потомците на тези две групи се опитваха да се заемат с някакво съвместно дело. Даже по-късно, във времената на Едем, те зле се разбираха помежду си. 731.6.822.3. Скоро след разрушаването на Далматия потомците на Нод се разделиха на три големи трупи. Централната остана близо до мястото на своето изначално обитаване, недалеч от главния басейн на Персийския залив. Източната група мигрира във високопланинските региони на Елам, непосредствено на изток от долината на Ефрат. Западната група се разположи по североизточните брегове на Сирийското Средиземноморие и в прилежащите им територии. 731.7.822.4. Тези нодити свободно се смесваха с сангитските раси и оставиха след себе си жизнеспособно потомство. Някои потомци на метежните далматийци в последствие се присъединиха към Ван и неговите верни последователи в земите, лежащи на север от Месопотамия. Тук, близо до езерото Ван, в региона, намиращ се на юг от Каспийско море, нодитите се съединиха и смесиха с амадонитите и се числяха сред изполините на древните времена. До пристигането на Адам и Ева тези групи, нодити и амадонити, бяха най-развитите и културни раси на Земята. 2. Планирането на градината. 732.1.822.5. Почти 100 години преди инспекцията на Табамантия Ван и неговите партньори, от своя високопланински център на световната етика и култура, започнаха да възвестяват за пришествието на заветния Божий син, усъвършенствователя на расите, проповедника на истината и достоен властелин на света, благородния приемник на предателя Калигастия. Макар че мнозинството от обитателите на света в това време не проявиха никакъв или почти никакъв интерес към такова предсказание, тези, които непосредствено общуваха с Ван и Амадон, възприеха сериозно техните проповеди и започнаха да се готвят за приемането на заветния син. 732.2.822.6. Ван разказа на своите най-близки приятели за материалните синове на Ярусем, това, което му беше известно за тях до пристигането му на Урантия. Той добре знаеше, че тези адамически синове винаги живеят в прости, но чудесни градински обители, и 83 години преди пристигането на Адам и Ева предложи неговата група да се посвети на провъзгласяване на тяхното пристигане и на подготовка на градина обител за тяхното приемане. 732.3.822.7. Своя високопланински център, а също така и от 61 селища, разхвърляни на голямо разстояние едно от друго, Ван и Амадон набраха корпус от повече от 3000 доброволци. На тържественото събиране тези изпълнени с ентусиазъм труженици решиха да посветят себе си на подготовката за идването на обещания, във всеки случай очакван син. 732.4.822.8. Ван раздели своите доброволци на 100 отряда, начело на всеки от които имаше командир и помощник, който изпълняваше функциите на свързочник и влизаше в персонала на Ван. Той остави Амадон като свой личен заместник. Всички тези комисии се заеха сериозно с подготвителната работа и комисията за избиране на участък за градината тръгна да търси идеалното място. 732.5.822.9. Макар че Калигастия и Далигастия бяха в значителна степен лишени от своята способност да вършат зло, те правеха всичко възможно да проварят и затруднят работата по подготовката на градината.
Но техните зли интриги в голямата си част бяха сведени до нула от усилията на почти 10 000 предани промеждутъчни създания, неуморно трудещи се за благото на това начинание. 3. Местоположението на градината. 7.3.3.1. 823.1. Комисията, занимаваща се с търсене на място за градината, отсъства около 3 години. Тя препоръча три възможни места. Първото беше остров в Персийския залив, второто – Междуречието, впоследствие заето от втората градина, третото – дълъг тесен полуостров, почти остров, простиращ се западно от източното крайбрежие на Средиземно море. 7.3.3.2. 823.2. Комисията практически единодушно се спря на третия вариант. Изборът беше направен и двете следващи години отидоха за това, да се премести центърът по световна култура, включително и дървото на живота, на този средиземноморски полуостров. Когато пристигна Ван със своя отряд, всичките обитатели на полуострова, с изключение на една група, мирно си заминаха. 7.3.3.3. 823.3. Този средиземноморски полуостров се отличаваше с целебен климат и равна температура, устойчивите атмосферни условия се обясняваха с окръжаващите планини и с факта, че тази област практически представляваше остров във вътрешно море. Макар че в окръжаващите възвишения падаха обилни валежи, самата Едемия рядко валеше дъжд. Но всяка нощ, благодарение на развитата мрежа от изкуствени оросителни канали, от земята се надигаше мъгла, която освежаваше растителността на градината. 7.3.3.4. 823.4. Бреговата линия на този масив суша се издигаше високо над нивото на морето, а провлакът, съединяващ го с континента, в най. Тясното си място беше широк само 43 км. Пълноводната река, оросяваща градината, се стичаше от по-високите райони на полуострова и оттам водите поемаха към долината на Месопотамия, до далечното море отвъд нея. Тя се захранваше от 4 притока, които водеха своето начало от крайбрежните хълмове на Едемския полуостров. Това именно бяха 4-те източника на реката, която излизаше от Едем и за която по-късно вземаха ръкавите на реките, окръжаващи втората градина. 7.3.3.5. 823.5. Планините, ограждащи градината, изобилстваха със скъпоценни камъни и метали, които обаче не привличаха особено внимание. Основната идея се заключаваше в прославяне на градинарството и възвеличаване на селското стопанство. 7.3.3.6. 823.6. Мястото, избрано за градината, беше възможно най-красивото по своя вид в целия свят и по онова време климатът му беше идеален. На цялата земя нямаше друг район, който с такъв успех да може да се превърне в рай за ботаническата изразителност. В това пристанище започна да се събира урантийската цивилизация. Навсякъде извън неговите предели светът пребиваваше в тъмнина, невежество и дивачество. Еден беше единственото светло петно в цялата Урантия, той беше върхът на земното очарование и скоро се превърна в идеал за изискано и усъвършенствано благоустройство на земята. 4. Създаването на градината. 7.3.4.1. 823.7. Когато материалните синове, биологическите усъвършенствователи, се заселят в еволюционен свят, мястото на тяхното обитание често се нарича Едемска градина, тъй като такава градина се отличава с растителната красота и ботаническото великолепие на столицата на съзвездието – Едемия. Ван беше добре запознат с тези обичаи и съответно се погрижи за това, целият полуостров да бъде предаден в разпореждане на градината. Прилежащите територии от континента бяха определени за пастбища и занятия по скотовътство. От животните в този парк можеха да се срещнат само птици и различни домашни видове животни. Съгласно указанията на Ван, Едем трябваше да стане градина, и само градина. На нейната територия не беше убито нито едно животно. Месото, с което се хранеха строителите на градината в течение на всичките години на нейното създаване, постъпваше само от пазените на континента стада. 7.3.4.2. 824.1. На първо място беше издигната тухлена стена, закриваща провлака до полуострова. След това можеха безпрепятствено да се занимават със самото благоустройство на земята и със строителството на жилища. 7.3.4.3. 824.2. Между основната стена и по-малката, построена непосредствено пред нея, беше създадена зоологическа градина, промеждутъчното пространство, където обитаваха всевъзможни диви зверове, служеше като допълнителна защита от вражески атаки. Тази менажерия беше разделена на 12 големи участъка, оградените със стени проходи, разделящи групите зверове, водеха към 12-те врати на градината, а реката и прилежащите към нея пазбища заемаха централната част на полуострова. 7.3.4.4. 824.3. Градината се създаваше изключително с силите на доброволци, тук никога не беше използван наймен труд. Те обработваха градината и пасяха стадата, даващи им препитание, освен това пожертвования на храна се приемаха и от обитаващите недалеч вярващи. И това велико предприятие беше доведено до край, независимо от трудностите, свързани с общия хаос, царящ света в онези тревожни времена.
734-5-824,4, Ван, не знаеш кога могат да пристигнат дългоочакваните син и дъщеря. Предложих случай на тяхното забавяне младото поколение също да получи необходимата подготовка за продължаването на това дело, но неговото предложение доведе до дълбоко разочарование. Изглеждаше, че със своята постъпка Ван признава своето недоверие и това стана причина за големи неприятности, редиците на строителите на градината поредяха. При все това Ван продължаваше да следва своя план за подготовка, набирайки млади доброволци вместо дезертьорите. 5. Градинската обител. 735-1-824,5. В центъра на Едемския полуостров се намираше изисканият каменен храм на всеобщия баща, светинята на градината. На север от него беше устроен административен център, на юг бяха построени жилища за работниците и техните семейства, на запад, отделен земен участък, където се предполагаше да се създадат училища за образователната система на очаквания син, докато в източната част на Едем бяха построени обители, предназначени за заветния син и неговите преки потомци. Архитектурните планове на Едем позволяваха да се осигурят жилища и богати земеделски земи 1 милион души. 735-2-824,6, независимо от това, че към пристигането на Адам беше готова само една четвърт част от градината, тук вече бяха прокопани хиляди километри оросителни канали, прекарани бяха повече от 19 300 км на слани алеи и пътища. В различните сектори на градината бяха построени малко над 5000 тухлени постройки, а цветята и растенията бяха безброй. В нито една група парковите здания не бяха повече от 7 на брой. И независимо от своята простота на постройките на градината беше присъщо майсторството на изпълнението. Пътищата и алеите се отличаваха с качество, благоустроените участъци, с изисканост. 735-3-824,7, санитарните условия на градината значително превъзхождаха всичко, което беше известно по-рано на Урантия. Питейната вода на Едем запазваше своите ценни свойства благодарение на стриктното съблюдаване на санитарните норми, предназначени за поддържането на нейната чистота. Отначало нарушаването на тези правила довеждаше до много неприятности, но Ван постепенно внуши на своите другари колко е важно да не се допуска замърсяване на водните ресурси на градината. 735-4-825,1, преди по-късно да бъде създадена система за отделяне на отточните води и лигниещите материали едемците следваха практиката на внимателно закопаване на всички отходни и лигниещи материали. Инспекторите на Амадон провеждаха ежедневни проверки за проява на възможни източници на болести. Едва в 19-то столетие урантийци отново осъзнаха важността на предотвратяването на човешките заболявания. Преди крушението на адамическия режим беше построена закрита система от тухлени канализационни тръби, които преминаваха под стените и изхвърляха отпадъците в реката на Едем на разстояние почти километър и половина от външната или по-малката стена на градината. 735-5-825,2, към времето на пристигането на Адам в Едем вече израстваха повечето растения, срещащи се в тази част на света, и много видове плодове, житни растения и орехи бяха съществено подобрени. Тук за пръв път бяха култивирани много съвременни плодове и житни растения, но множество сеесни растения в последствие изчезнаха от повърхността на земята. 735-6-825,3, около 5% от градината бяха определени за културни растения, на 15% от нейната територия беше проведена частична култивация, а останалата част остана в повече или по-малко естествено състояние в очакване на пристигането на Адам, тъй като се смяташе, че ще бъде най-добре да завършат устройството на парка в съответствие с неговите идеи. 735-7-825,4, така Едемската градина беше подготвена за пристигането на Адам и неговата съпруга. Тази градина можеше да стане гордостта на всеки свят с подобрено управление и нормално ръководство. Адам и Ева бяха крайно доволни от общия план на Едем. Макар че внесоха много изменения в интериора на своята лична обител. 735-8-825,5, въпреки че към момента на пристигането на Адам работата по украсяването на градината беше още далеч от своето завършване, това място вече беше перла от природна красота, а в течение на началния период от неговото пребиваване в Едем цялата градина се преобрази, достигайки нови висоти на красота и великолепие. Нито преди, нито след това време Урантия не познава толкова великолепни и богати образци на градинарство и селско стопанство. 6. Дървото на живота. 736-1-825,6, в центъра на градинския храм Ван посади отдавна охраняваното дърво на живота, листата на което са предназначени за изцеление на народите, и плодовете на което така дълго поддържаха на земята и самия него. Ван добре знаеше, че Адам и Ева също ще зависят от този дар на Едемия за запазване на своя живот след появата си на Урантия в материален вид. 736-2-825,7, на материалните синов от столицата на системата не им трябва дърво на живота. Едва след пристигането си на планетата и възстановяването тук на своята личност, те стават зависими от него за запазване на тяхното физическо безсмъртие.
7363825.8. Дървото на познанието за доброто и злото може да е образно изражение и символ, обхващащ огромното богатство на човешкия опит, но дървото на живота не беше мит, то беше реалност и в течение на дълго време съществуваше на Урантия. Когато всевишните на Едемия одобриха назначаването на Калигастия за планетарен принц на Урантия и 100 ерусемски жители, за членове на неговия административен персонал, то с помощта на Мелхиседек те изпратиха на планетата един хръст от Едемия и с времето това растение се превърна на Урантия в дървото на живота. Тази форма на извънразумен живот е присъща на столичните сфери на съзвездията и се среща в столичните светове на локалните и свръхселените, точно както и в сферите на Хавона, но не в столиците на системите. 7364826.1. Това свръхрастение натрупваше някои пространствени енергии, служещи като противоотрова за тези субстанции в животинските организми, които предизвикват процеса на стареене. Плодовете на дървото на живота служеха като свръххимически акумулатор, при изяждането на който по тайнствен начин се освобождаваше силата на Вселената, продължаваща живота. Такава форма на поддръжка не даваше нищо на обикновените еволюционни същества на Урантия, тя се предназначаваше изключително за 100 материализирани члена на персонала на Калигастия и 100 модифицирани андонити, пожертвали своята жизнена плазма за персонала на принца и, в замяна, станали притежатели на този жизнен компонент, който би им позволил да се ползват от плодовете на дървото на живота за безкрайно продължаване на своето по принцип смъртно съществуване. 7365826.2. Във времената на управление на принца дървото на живота растеше в централния кръгъл двор на храма на Отеца. Когато избухна бунта, Ван и неговите другари в своя временен лагер отгледаха ново дърво от сърцевината на старото. Впоследствие този хръст на Едемия беше пренесен в тяхното високопланинско убежище, където той служеше и на Ван, и на Амадон в течение на повече от 150 000 години. 7366826.3. Занимавайки се с подготовката на градината за Адам и Ева, Ван и неговите другари пресадиха дървото на Едемия в Едемската градина, където, както и преди, то растеше в централната кръгла част на новия храм на Отеца. Адам и Ева периодически използваха неговите плодове за поддържане на своята двойствена форма на физически живот. 7367826.4. След провала на плановете на материалния син на Адам и неговото семейство не беше позволено да изнесе от градината сърцевината на дървото. Когато нудитите завладяха Едем, те чуваха, че ще станат като богове, ако вкусят плодовете на дървото. Какво беше тяхното удивление, че дървото не се охранява? В течение на много години те свободно ядяха от неговите плодове, но без резултат. Всичките бяха материални смъртни от дадения свят. На тях им липсваше дарът, без който тези плодове не можеха да упражнят своето действие. Неспособността да извлекат полза от дървото на живота ги доведе до ярост и по време на една от междуособните войни, както храмът, така и дървото бяха изгорени. Остана само каменната стена, която оцеля, докато градината потъна под водата. Така загина вторият храм на Отеца. 7368826.5. От онова време нататък цялата урантийска плът трябваше да следва естествения път на живота и смъртта. Адам, Ева, техните деца, децата на техните деца, както и техните приятели, всичките с течение на времето измряха и така станаха участници в програмата за възход в локалната вселена, където след материалната смърт следва възкресение в обителските светове. 7. Съдбата на Едем. 7371826.6. След заминаването на Адам първата градина поредно беше завладявана от нудитите, кутитите и сунтитите. По-късно тук се заселиха северните нудити, нежелаещи да сътрудничат с адамитите. В течение на почти 4000 години тези слаборазвити нудити опустошаваха оставената от Адам градина, когато, във връзка с мощната активност на окръжаващите вулкани и потопяването на моста от суша между Сицилия и Африка, източният участък на дъното на Средиземно море се издигна на огромна височина. Така загина най-прекрасното от природните творения, съществувало някога на Урантия. Потопяването не беше внезапно, за пълно потопяване на полуострова бяха необходими няколко стотин години. 7372827.1. Ние не можем да смятаме изчезването на градината за следствие от провал на божествените планове или за резултат от грешките, допуснати от Адам и Ева. Ние предполагаме, че потопяването на Едем беше само природно явление, но на нас изобщо. Не ни се струва случайно, че потопяването на градината практически съвпадна по време с обединяването на резервите на Виолетовата раса, поставило за своя цел възраждане на народите на своя свят. 7373827.2. Мелхиседек съветваха Адам да не пристъпва към програмата за усъвършенстване и смесване на расите до тогава, докато числеността на неговото собствено семейство не достигне половин милион души. Градината никога не е била предназначена като място за постоянно обитание на адамитите. Те трябваше да станат посланици на новия живот за целия свят. Тяхното призвание трябваше да стане безкорисното служене на всички бедстващи раси на Земята.
7.3.7.4.827.3, съгласно инструкциите, които Адам получи от Мелхиседек, той трябваше да основе расови, континентални и областни центрове, които се намираха във владение на неговите непосредствени синове и дъщери. Докато той и Ева трябваше периодически да посещават тези различни световни столици като съветници и координатори на всемирното служене, което се заключаваше в биологично усъвършенстване, интелектуално развитие и нравствено възраждане. 7.3.7.5.827.4, представено от Серафим Солония, гласът в градината. Книгата Урантия. Документ 73 части съдържание. Документ 75. Документ 74. Адам и Ева. 7.4.0.1.828.1, през 1934 година от нашата ера се навършиха 37.848 години от годината на пристигането на Адам и Ева на Урантия. Лятото беше в разгара си и градината беше потънала в цвят. По обяд, без предварително да бъде обявено, двата серафически транспорта, придружени от персонала от Ярусем, на когото беше поверена доставката на биологичните усъвършенствователи на Урантия, се спуснаха бавно на повърхността на въртящата се планета недалеч от храма на Всеобщия баща. Цялата работа по възстановяването на материалните тела на Адам и Ева беше изпълнена на територията на тази новопостроена светиня. От пристигането им изминаха 10 дни, преди те да бъдат отново създадени в двойствената им форма, за представяне като новите световни управители. Съзнанието им се върна едновременно. Материалните синове и дъщери винаги служат заедно. Съществено важна черта от тяхното служене е никога и никъде да не се разделят. Те са предназначени за работа по двойки и рядко функционират по-отделно. 1. Адам и Ева в Ярусем. 7.4.1.1.828.2. Планетарните Адам и Ева на Урантия бяха членове на старшия корпус от материални синове на Ярусем и имаха съвместен пореден номер 14-311. Те се отнасяха към третата физическа група и на височина бяха малко над 2 метра и половина. 7.4.1.2.828.3, преди избирането на Адам за изпращане на Урантия, той заедно с Ева работеха в изпитателните физически лаборатории на Ярусем. В продължение на повече от 15 000 години. Ръководеха отдела по експериментална енергия, прилагана към модификациите на жизнените форми. Дълго преди това те служеха като учители в гражданските училища за новопристигнали в Ярусем. Всичко това следва да се има предвид във връзка с разказа за техните понататъчни действия на Урантия. 7.4.1.3.828.4, в отговор на обявата за това, че се изискват доброволци за адамическото начинание на Урантия, се записа целият старши корпус материални синове и дъщери. Проверяващите Мелхиседек, с одобрението на Ланафорг и Всевишните на Едемия, избраха същите тези Адам и Ева, които в последствие пристигнаха за изпълнение на функцията биологични усъвършенствователи на Урантия. 7.4.1.4.828.5, в течение на бунта на Луцифер Адам и Ева останаха верни на Михаил, при все това, тази двойка застана пред властелина на системата и цялото му правителство за проверка и инструктаж. Те бяха посветени във всички детайли, свързани с състоянието на урантийските дела, те получиха подробни указания към какви планове следва да се придържат, поемайки отговорност за свят, разкъсван от толкова дълбоки противоречия. Те положиха съвместна клетва за вярност пред Всевишните на Едемия и Михаил Селвингтонски. Те бяха предупредени, че трябва да се смятат за подчинени на урантийския корпус на попечителските Мелхиседек, докато този управляващ орган не прецени за възможно да снеме от тях своите пълномощия относно поверения му свят. 7.4.1.5.829.1. Столицата на Сатания и други места тази Ярусемска двойка остави 100 свои потомци, 50 сина и 50 дъщери, великолепни създания, избегнали превратностите на еволюционното развитие. Към времето на изпращането на техните родители на Урантия всичките предано изпълняваха различни отговорни задачи във Вселената. И всеки от тях присъстваше във величествения храм на материалните синове на прощалните изпитания по случай завършващото тържествено одобрение на посвещенческата мисия. Тези деца изпратиха своите родители в центъра за дематериализация за същества от тяхната категория. Те бяха последните, които се сбогуваха с тях и им пожелаха божествени успехи, след което Адам и Ева заспаха, изгубвайки осъзнаването на своята личност, което предшества подготовката за серафическия пренос. Известно време децата прекараха заедно, радвайки се на това, че скоро на техните родители предстоеше да станат зрими ръководители, в действителност. Единствените управители на 606-та планета в системата на Сатания. 7.4.1.6.829.2, така Адам и Ева напуснали Ярусем сред приветствията и сърдечните напътствия на неговите жители. Те се отправиха да изпълнят своите нови задължения, въоръжени с всички необходими знания и инструкции по отношение на всички функции и опасности, които ги чакаха на Урантия. 2. Пристигането на Адам и Ева.
7.4.2.1.829.3 Адам и Ева заспаха в Ярусем и когато в присъствието на огромното множество се събудиха в храма на отеца на Урантия, пред тях стояха две същества, за които бяха слушали много, Ван и неговия предан другар Амадон. Тези двама герои от Калигастийския метеж бяха първите, които приветстваха Адам и Ева в тяхната нова градинска обител. 7.4.2.2.829.4 Езикът на Еден беше андонически диалект в този вариант, който използваше Амадон. Ван и Амадон подобриха съществено този език, създавайки нова азбука от 24 букви, с надеждата, че с разпространяването на културата на Еден по целия свят той ще стане езикът на Урантия. Преди да напуснат Ярусем, Адам и Ева до съвършенство овладяха този човешки диалект, затова синът на Андон чу как възвишеният управител на Урантия се обръща към него на неговия собствен език. 7.4.2.3.829.5 В този ден настана огромно вълнение и радост в целия Едем. Към гълъбарниците, в които държаха събраните от всякъде. Пощенски гълъби, през глава тичаха пратениците с викове, пускайте. Птиците, нека разнесат веста за пристигането на заветния син. Специално за такъв случай стотици селища, чието обитатели вярваха в идването на Адам, редовно доставяха тези домашни гълъби. 7.4.2.4.829.6 Когато известието за пристигането на Адам се разнесе. Навсякъде, хиляди членове на съседните племена приеха ученията на Ван и Амадон и в течение на много месеци тълпи от поклонници пристигаха в Едем, за да приветстват Адам и Ева и почетат своя невидим отец. 7.4.2.5.829.7 Скоро след пристигането си Адам и Ева бяха придружени до мястото за официалната церемония на приема, огромния хълм на север от храма, този естествен хълм беше разширен и подготвен за въвеждането в длъжност на новите управители на света. Тук на обяд комисията по приемането на Урантия приветства с добре дошли тези син и дъщеря на Сатания. Амадон беше председател на тази комисия, състояща се от 12 члена, в нея влизаха представители на всяка от 6 тесенгикски раси, изпълняващият задълженията на глава на промеждутъчните създания, Аннан, една вярна дъщеря и представителка на нудитите, Ной, синът на архитекта и строителя на градината, претворяващ в живота плановете на своя покоен баща, както и двамата носители на живота постоянно живеещи на планетата. 7.4.2.6.830.1 Следваща поред беше процедурата по предаването на Адам и Ева на пълномощията на планетарни попечители от ръцете на старшия Мелхиседек, глава на попечителския съвет на Урантия. Материалните син и дъщеря положиха клетва за вярност към Всевишните на Нурлатиадек и Михаил Небадонски, след което Ван, провъзгласявайки Адам и Ева за управители на Урантия, сне от себе си своите длъжностни пълномощия, които той, по решение на Попечителските Мелхиседек притежаваше в течение на 150 000 години. 7.4.2.7.830.2 Във връзка с официалното встъпване в длъжност на управителите на света Адам и Ева бяха облечени в царствения мантии. Не всички традиции на Далматия бяха забравени в този свят. Във времената на Едем още се практикуваше изкуството на такачеството. 7.4.2.8.830.3 След това прозвучава звънието на архангелите и предаденият по системата за далечна връзка глас на Гавраил оповести втората епохална проверка на Урантия и възкресяването на съхранилите се спящи смъртни от втория съден период, период на благодат и милосърдие, на 606-та планета от Сатания. Периодът на принца завърши, ерата на Адам, третата планетарна епоха, започна в обстановка на простота и величие. Новите управители на Урантия започнаха да властват при външно благоприятни обстоятелства, независимо от световното объркване, предизвикано от отсъствието на желание да сътрудничи от страна на техния предшественик на този пост. 3. Адам и Ева се запознават с планетата. 7.4.3.1.830.4 И сега, след официалното им стъпване в длъжност, Адам и Ева болезнено осъзнаха своята планетарна изолация. Безмолвни бяха привичните пространствени съобщения, отсъстваха всички контури за извънпланетни връзки. Техните другари от Ярусем бяха изпращани в благополучни светове, където опитни планетарни принцове и верен персонал бяха готови да ги приемат и да им окажат квалифицирана помощ на първия етап от запознанството със своя свят. На Урантия бунтът измени всичко. Присъствието на планетарен принц тук се чувстваше твърде осезателно и макар лишен от възможността да върши зло, той все още беше способен да направи задачата на Адам и Ева трудна за изпълнение, а до известна степен, дори опасна. Сериозни и изгубили илюзиите си, синът и дъщерята на Ярусем бродеха през тази нощ из градината при светлината на пълната луна, обсъждайки своите планове за следващия ден. 7.4.3.2.830.5 Така приключи първия ден на Адам и Ева на изолираната Урантия, планетата въвлечена в смут от предателството на Калигастия, те вървяха и беседваха до дълбока нощ, тяхната първа нощ на Земята, и им беше толкова самотно. 7.4.3.3.830.6 Своят втори ден Адам прекара в срещи с планетарните попечители и консултативния съвет.
От Мелхиседек и техните партньори Адам и Ева узнаха някои нови подробности за бунта на Калигастия и за неговите последствия за развитието на този свят. Като цяло този разказ, дълъг списък от примери за погрешното управление на планетата, довеждаше до униние. Те узнаха за всички обстоятелства, свързани с пълния крах на плановете на Калигастия по ускоряването на социалната еволюция. Те също така дълбоко осъзнаха и на празността на опитите за достигането на планетарен прогрес отделно от божествения планове за развитие. Така завърши печалния, но полезен ден, техния втори ден на Урантия. 7.4.3.4.831.1 Ден трети беше посветен на оглед на градината. Големите пасажерски птици, фандорите, ги носеха по въздуха, откъдето те се взираха в безкрайните простори на градината, това най-прекрасно място на Земята. Денят за оглед завърши с грандиозно пиршество в чест на всички, които се бяха трудили над създаването на тази градина, въплатила красотата и величието на Едемия. И отново, късно след полунощ на своя трети ден, синът и неговата спътница бродеха по градината и разговаряха за безмерността на стоящия пред тях проблем. 7.4.3.5.831.2 На четвъртия ден Адам и Ева произнесоха официално обръщение пред събранието на градината. От хълма, където се състоя тяхното официално встъпване в длъжност, те се обърнаха към хората с реч, в която изложиха своите планове по възстановяването на света и в общи черти споделиха методите, с помощта на които възнамеряваха да възродят социалната култура на Урантия, да я издигнат от това ниско ниво, на което тя се беше спуснала в резултат от греха и бунта. Това беше велик ден и завърши с празненство, устроено в чест на съвета, който се състоеше от мъже и жени, избрани на отговорни длъжности в новото ръководство на планетарните дела. Обърнете внимание, в тази група имаше не само жени, но и мъже, което беше първият подобен случай на Земята от времето на Далматия. Впечатляващо нововъведение беше да видиш как Ева, една жена, споделя по честите и отговорностите на световните дела рамо до рамо с един мъж. Така приключи четвъртия им ден на Земята. 7.4.3.6.831.3 Ден пети измина във формиране на временно правителство, чието задължение беше да функционира докато попечителските Мелхиседек напуснат Урантия. 7.4.3.7.831.4 Шестият ден беше посветен на оглед на многобройните видове хора и животни. Целият ден Адам и Ева, съпровождани от своите помощници, се придвижваха в източна посока покрай стените на Едем, разглеждайки животинския свят на планетата и достигайки до по-добро разбиране на това какво трябва да се направи в този свят, населен с такова разнообразие от живи същества, за да се въведе ред вместо хаоса. 7.4.3.8.831.5 Съпровождащите Адам бяха много изненадани от това доколко дълбоко той разбираше природата и функциите на хилядите и хиляди животни, които му показаха. Беше му достатъчно само да погледне към дадено животно, за да може с няколко думи да посочи неговата природа и поведение. Адам можеше веднага да определи произхода, природата и функцията на всяко материално създание. Тези, които го съпровождаха в тази опознавателна разходка не знаеха, че новият управител на света е един от най-добрите анатоми на цяла. Сатания, Ева също беше не по-малко добър специалист. Адам порази. Своите спътници с описанието на множество микроскопични живи същества невидими за човека. 7.4.3.9.831.6 Завършвайки шестия ден от своето пребиваване на Земята, Адам и Ева за пръв път си отдъхнаха в своя нов дом, на изток от Едем. Изминали бяха шесте първи, много наситени дни от урантийския подвиг и те с огромно удоволствие предвкусваха. Идването на следващия ден, изцяло свободен от каквито и да било ангажименти. 7.4.3.1.0.831.7 Но обстоятелствата наложиха друго. Събитията от последния ден, в който Адам така разумно и изчерпателно разказваше за животинския свят на Урантия, също както и неговата блестяща реч, произнесена на церемонията по встъпването им в длъжност, а също така и неговите обаятелни маниери дотолкова покориха сърцата и умовете на обитателите на градината, че те бяха готови не само напълно да признаят новопристигналите син и дъщеря на Ярусемза. Свои управители, но вече се канеха и да паднат ничком, за да им се поклонят като на богове. 4. Първи вълнения. 7.4.4.1.832.1 В тази нощ, в нощта, настъпила след шестия ден, докато Адам и Ева спяха, в близост до храма на Отеца в централната част на Едем ставаха странни събития. Тук, под меката светлина на луната, стотици развълнувани и ентусиазирани мъже и жени в течение на много часове слушаха разгорещените призиви на своите водачи. Техните намерения бяха за добро, но те просто не можеха да разберат простотата в братския и демократичен маниер на отношение на своите нови управители. Дълго преди зазоряване новите и временни управляващи световните дела практически единодушно стигнаха до извода, че Адам и неговата спътница са твърде скромни и непретенциозни. Те решиха, че самата божественост се е спуснала на Земята в плът, че Адам и Ева в действителност са богове или полубогове, поради което заслужават благоговейно поклонение. 7.4.4.2 832.2
Неподготвеният разум на даже най-добрите хора от този свят не можеше да осъзнае поразителните събития, станали в течение на първите 6 дни от пребиваването на Адам и Ева на земята и главите им се замаяха. В този вихър попадна предложението, направено по обяд, да доведат величествената двойка в храма на Отеца, за да може всеки да склони глава в почтително поклонение и да падне ничком в смирена покорност. И във всички свои намерения обитателите на градината действаха от чисто сърце. 7-4-4-3-832,3 Ван възразяваше. Амадон остъстваше, отговаряйки за почетния караул, поставен от вечерта край Адам и Ева. Но протеста на Ван беше решително отхвърлен. Беше му заявено, че той също е твърде скромен и непретенциозен и също е полубог, иначе как щеше да му се отдава така дълго да живее на земята и да осъществи толкова велики събития, като появяването на Адам. И когато възбудените едените вече бяха готови да го вдигнат на ръце и да го заведат на хълма за поклонение, Ван се измъкна от тълпата и, притежавайки способността да общува с промеждутъчните създания, спешно изпрати техния глава при Адам. 7-4-4-4-832,4 наближаваше утрото на техния седми ден на земята, когато Адам и Ева узнаха за поразителното предложение на добронамерените, но заблудили се смъртни. И вследствие на това, докато пасажерските птици стремглаво летяха към тях, за да ги доставят в храма, промеждутъчните създания, способни на подобни действия, пренесоха Адам и Ева при храма на Отеца. Рано сутринта на седмия ден, на хълма, където неотдавна се състоя приема на материалните син и дъщеря, Адам разказа за категориите божествено синовство и обясни на тези земни създания, че да се покланят може само на Отеца и на този, когато Отецът посочи. Адам с цялата възможна ясност заяви, че ще приеме всяка почест и уважение, но поклонение – никога. 7-4-4-5-832,5 Това беше знаменателен ден. Около обед, почти едновременно с пристигането на серафическия посланик, доставил потвърждение от Ярусем за встъпването на управителите на света в длъжност, Адам и Ева се отделиха от тълпата и, показвайки храма на Отеца, казаха: «Приближете се до материалния символ на невидимото присъствие на Отеца и склонете глави в поклонение пред този, който е създал всички нас и който ни поддържа в живота. И нека това стане искрен залог за това, че никога занапред вие няма да изпитвате съблазън да се покланяте на когото и да било други го, освен на Бога». И всичките направиха така, както каза Адам, скланяйки глава. Материалният син и материалната дъщеря стояха с наведени глави сами на хълма, докато хората се проснаха пред храма. 7-4-4-6-832,6 Така се появи денят за отдих. В Едем седмият ден винаги беше ден за полудневни събирания при храма. В течение на дълго време се запазваше обичая да се посвещава този ден на личната култура. Утрото се предвиждаше за физически упражнения, обедът – за духовно поклонение, следобедните часове – за умствена култура, а вечерта преминаваше в съвместни увеселения. Такъв ред никога не беше закон в Едем, но този обичай се запази, докато управлението на Адам оставаше в сила на земята. 5. Управлението на Адам. 7-4-5-1-833,1 Почти 7 години след пристигането на Адам попечителските Мелхиседек продължаваха да изпълняват своите задължения, но настана време, когато те предадоха управлението на световните дела на Адам и се върнаха в Ярусем. 7-4-5-2-833,2 Сбогуването с попечителите отне целия ден, а вечерта всеки един от Мелхиседек даде на Адам и Ева прощален съвет и им пожела всичко хубаво. Адам на няколко пъти предлагаше на своите съветници да останат на земята заедно с него, но тези молби неизменно биваха отхвърляни. И така, в полунощ серафическият транспорт на Сатания напусна планетата, отнасяйки в Ярусем 14 същества, тъй като преобразуването на Ван и Амадон се извърши едновременно с заминаването на 12-те Мелхиседек. 7-4-5-3-833,3 Събитията на Урантия се развиваха доста добре и изглеждаше, че с времето Адам ще успее да разработи някакъв план за постепенно разпространяване на едемската цивилизация. Следвайки съвета на Мелхиседек, той започна да развива занаятите, за да може после да развие търговски отношения с външния свят. След краха на Едем тук действаха повече от 100 несложни производства и съществуваха широки търговски връзки с съседните племена. 7-4-5-4-833,4 От векове Адам и Ева бяха обучавани в методи за усъвършенстване на еволюционния свят, готвейки ги като свой специализиран принос в развитието на световната цивилизация, но сега те се оказаха лице в лице с неотложни проблеми, например установяването на мир и ред на планета на диваци, варвари и полуцивилизовани човешки същества. С изключение на събраните в градината най-добри представители на човешките раси, само няколко разпокъсани групи бяха поне до някъде готови за възприемане на адамическата култура. 7-4-5-5-833,5 Адам предприе геройски и решителен опит да създаде световно управление, но всяка негова крачка се натъкваше на упорита съпротива. По това време Адам вече беше пуснал в действие система за групово управление по целия Едем и обедини всички тези братства в Едемски съюз.
Но щом излезе извън пределите на градината и се опита да въведе тези идеи сред племената, последваха неприятности, сериозни неприятности. От самото начало на своята работа извън градината те срещаха пряката и добре организирана съпротива на Калигастия и Далигастия. Падналият принц беше детрониран от поста представител на света, но не беше отстранен от планетата. Той все още се намираше на Земята и поне до известна степен можеше да се съпротивлява на плановете на Адам за възраждане на човешкото общество. Адам се опитваше да предпази световните раси от Калигастия, но тази задача се усложняваше от това, че неговият враг беше невидим за смъртните. 7456 833,6, даже сред обитателите на Едем имаше такива, чието разум беше смутен и които клоняха към ученията на Калигастия. Призоваващи към необуздана лична свобода, те причиняваха на Адам безкрайни неприятности, неизменно разстройвайки и най-добре подготвените планове по осигуряването на постепенен прогрес и пълноценно развитие. Накрая той беше принуден да се откаже от своята програма за бърза социализация и се върна към метода за организация на ВАМ, като раздели обитателите на Едем на отряди от по 100 човека, като начало на всеки от тях стоеше командир, а под ръководството на неговия помощник бяха групи от по 10 човека. 7457 834,1. Адам и Ева пристигнаха, за да въведат представително управление вместо монархическо, но по цялата земя не намериха нищо, което можеше да се нарече управление. Адам временно се отказа от опитите за учредяване на представителна власт и до провала на едемския режим успя да основе около 100 далечни търговски и обществени центрове, начело на които стояха енергични негови представители. Повечето от тези центрове бяха организирани преди това от Ван и Амадон. 7458 834,2. Практиката за изпращането на посланици от едно племе в друго датира от дните на Адам. Това беше огромна крачка напред. Еволюцията на управлението. 6. Семейният живот на Адам и Ева. 7461 834,3. Площа на участъка, определен за адамическото семейство, беше малко над 1300 хектара. Непосредствено отвъд неговите предели се намираха земи, предназначени за отглеждането на над 300 000 чистокръвни потомци. Но беше построена само първата група от така планирания комплекс домове. Още преди на адамическото семейство да започне да не му достига този комплекс, целият едемски план рухна, а градината беше изоставена. 7462 834,4. Адам син беше първородният представител на виолетовата раса на Орантия, последван от своята сестра, както и от Ева син, вторият син на Адам и Ева. До заминаването на Мелкиседек Ева роди 5 деца, 3 сина и 2 дъщери. Следващите 2 деца бяха близнаци. Преди извършването на своята простъпка тя роди 63 деца, 32 дъщери и 31 сина. Когато Адам и Ева напуснаха градината, семейството им включваше 4 поколения и наброяваше 1647 чистокръвни потомци. След напускането на градината те имаха 42 деца, без да се броят двете деца със смесен произход, при всяко от които единият родител беше земен смъртен. Тук не влизат адамическото потомство на одити и еволюционните раси. 7463 834,5. След отбиването от гърдата на възраст една годинка, децата на Адам не употребяваха мляко от животни. Ева използваше мляко от най-различни орехи и сока на множество плодове й, познавайки в съвършенство химическия състав и съдържащата се в тях енергия, те надлежно ги смесваха и хранеха своите деца, докато в тях не се появяха зъби. 7464 834,6. Приготовлението на храната беше обичайна практика в целия Едем, с изключение на дома на Адам, където не се готвеше. Зрелите плодове, орехи и житни култури служеха като готова храна за членовете на неговото семейство. Те ядяха веднъж на ден, малко след обяд. Освен това Адам и Ева непосредствено усвояваха светлина и енергия от някои космически излъчвания, използвайки за това дървото на живота. 7465 834,7. Телата на Адам и Ева излъчваха блещукаща светлина, но съблюдавайки обичаите на останалите, те винаги носеха дрехи. Макар че се обличаха съвсем леко през деня, през нощта те използваха завивки. Произходът на традиционния ореол около главите на благочестиви хора и светци датира от дните на Адам и Ева. Тъй като излъчваната от телата им светлина беше скривана от дрехите, забележимо беше само лъчезарното светене около техните глави. Така потомците на Адамсон винаги изразяваха своята представа за индивидите, които смятаха за необикновено развити в духовно отношение. 7466 834,8. Адам и Ева можеха да общуват един с друг и със собствените си деца на разстояние до около 80 км. Такова предаване на мисли се осъществяваше с помощта на чувствителните газови камери, намиращи се редом с техните мозъчни структури. С помощта на този механизъм те можеха да изпращат и приемат мисловни вибрации. Но те мигновено се лишиха от тази своя способност, когато техният разум се подчини на отчуждаващото й разрушително въздействие на злото.
7467 835,1. До 16 годишна възраст децата на Адам се занимаваха в своите собствени училища, при което по-големите деца учеха по-малките. По-малките сменяха вида на занятието на всеки 30 минути, а по-големите деца – на всеки час. За пръв път на Урантия можеше да се види как децата на Адам и Ева играят едно са. Друго – да бъдат наблюдавани радостните и весели забавления, на които те се предаваха изключително за удоволствие. Игрите и чувството за хумор на съвременните хора в значителна степен бяха унаследени от адамическата раса. Всички адамити бяха изключително музикални и притежаваха остро чувство за хумор. 7468 835,2. Възрастта за годеж настъпваше средно на 18 години, след което в течение на 2 години младите хора се готвеха за поемане на съпружеските задължения. На 20 години те получаваха правото да встъпят в брак, а след бракосъчетанието пристъпваха към делото на целия си живот или започваха специално да се подготвят за него. 7469 835,3. Обичаят сред някои по-късни народи да се разрешават на царските семейства, смятани за произхождащи от боговете, бракове между братя и сестри, датира от традициите сред потомците на Адам, които по необходимост стъпваха в брак помежду си. Брачните обреди на първото и второ поколение на градината винаги се изпълняваха от Адам и Ева. 7. Животът в градината. 7471 835,4. С изключение на 4-годишното посещение на западните училища, децата на Адам живееха и работеха на изток от Едем. Те получаваха интелектуална подготовка в съответствие с методите на Ярусемските училища до навършване на 16 години. От 16 до 20 те се занимаваха в урантийските училища на противоположния край на градината, а също така изпълняваха и задълженията на учители на младшите класове. 7472 835,5. Задачата на цялата система от западни училища на градината се свеждаше до социализация. В почивките между сутрешните занятия учениците усвояваха практическо градинарство и земеделие, следобедната почивка преминаваше в игрови състезания. Вечерите се посвещаваха на общуване и развитие на личната дружба. Религиозното и полово възпитание се смяташе за дело на семейството и влизаше в задълженията на родителите. 7473 835,6. Тези училища обучаваха последните предмети. 7474 835,7 1. Здраве и лична хигиена. 7475 835,8 2. Златното правило, принцип на човешкото общуване. 7476 835,9 3. Връзка на индивидуалните права с правата на групата и задълженията пред обществото. 7477 835,10 4. История и култура на различните земни раси. 7478 835,11 5. Методи за развитие и усъвършенстване на световната търговия. 7479 835,12 6. Съгласуване на противоречивите задължения и емоции. 7471 835,13 7. Поощряване на игрите, хумора и състезанията, заменящи физическата борба. 7471 835,14. Тези училища, както и фактически всяка дейност в градината, бяха винаги открити за посетители. Невъоръжените посетители безпрепятствено биваха допускани в градината за кратко посещение. За да се засели в градината урантиец, той трябваше да бъде осиновен. Обясняваха му целите и задачите на адамическото посвещение, след което той изразяваше намерение да участва в тази мисия и тържествено заявяваше своята преданост към социалното управление на Адам и духовното владичество на всеобщия баща. 7471 2 836,1. Законите на градината се основаваха на подребни кодекси на Далматия и обхващаха 7 области. 7471 3 836,2 1. Принципи на здравето и хигиената. 7471 4 836,3 2. Социален устав на градината. 7471 5 836,4 3. Кодекс на търговията и занаятите. 7471 6 836,5 4. Закони на справедливата игра и съревнованието. 7471 7 836,6 5. Закони на домашното огнище. 7471 8 836,7 6. Граждански кодекси, основани на златното правило. 7471 9 836,8 7. 7 заповеди, основани на висшите нравствени норми.
747-2-0-836,9. Нравственият закон на Едем малко се отличаваше от седемте заповеди на Далматия, но адамитите привеждаха много допълнителни аргументи в полза на тези заповеди. Например, по отношение забраната да се убива, наличието на вътрешен настройчик на съзнанието биваше изтъквано като още един довод в полза на запазването на човешкия живот. Те учеха, че всеки, който пролее кръв на човек, сам ще бъде убит от ръката на човек, защото Бог е създал хората по свое подобие. 747-2-1-836,10 Публичните молитви се възнасяха в Едем по обяд, семейните, на зале слънце. Адам полагаше всички усилия за това да отучи адамитите от произнасянето на заучени молитви, внушавайки им, че ефективната молитва трябва да бъде нещо строго лично, стремеж на душата. Но те продължаваха да използват от молитви и церемонии, които се предаваха от поколение на поколение от времето на Далматия. Освен това, Адам се опитваше да замени и кървавите жертвоприношения, които се извършваха по време на религиозните обреди с дарове на земята, но до унищожаването на градината това не даде почти никакви резултати. 747-22-836,11 Адам се стремеше да привикне урантийските раси към идеята за равенство на половете. Това, че Ева работеше рамо до рамо със своя мъж, правеше огромно впечатление на всички обитатели на градината. Адам с цялата възможна ясност ги учеше на това, че жената, наравно с мъжа, привнася тези жизнени фактори, които се обединяват за образуването на ново същество. До тогава хората смятаха, че раждането на деца е присъщо само на лоното на отеца. До тогава те бяха гледали на майката само като на средство за износване и изхранване на бъдещото дете. 747-23-836,12 Адам учеше своите съвременници на всичко онова, което беше достъпно на тяхното разбиране, но в действителност разбираното от тях не беше много. При все това най-разумните от земните раси с нетърпение чакаха времето, когато ще им разрешат да встъпят в брачни отношения с високоразвитите деца на виолетовата раса. И колко различна от сегашния свят можеше да стане Урантия, ако този грандиозен план за расово възвисяване беше претворен в живота. Но даже тази малка частичка кръв, която случайно стана достояние на еволюционните хора от тази привнесена раса, им донесе колосална полза. 747-24-836,13 Така се трудеше Адам в полза и за усъвършенстването на своя свят. Но на тези разнородни и нечистокръвни народи не им беше лесно да привикнат към по-прогресивен начин на живот. 8. Легендата за сътворението на света. 7-4-8-1-836,14 Разказът за сътворяването на Урантия за 6 дни се основава на преданията за 6 дни, използвани от Адам и Ева за първоначален оглед на градината. Това обстоятелство наложи едва ли непечатна святост върху сничния отрязък от време, първоначално въведен от далматийците. Получи се така, че Адам прекара 6 дни в разглеждане градината и подготовка на предварителните планове за нейната реорганизация. Това не беше запланувано порано. Избирането на седмия ден за поклонение беше чиста случайност по силата на фактите, изложени в настоящия документ. 7-4-8-2-837,1 Легендата за сътворението на света за 6 дни се появи по-късно, фактически след повече от 30 000 години. Възможно е едно от обстоятелствата на тази легенда, внезапната поява на Слънцето и Луната, да е породено от преданията за внезапното освобождаване на света от плътния пространствен облак на най-малкото вещество, което така дълго скриваше и Слънцето и Луната. 7-4-8-3-837,2 Разказът за сътворяването на Ева от реброто на Адам. Представлява сбито и объркано излагане на две събития. Пристигането на Адам на Земята и тези хирургически операции за обмяна на живо вещество, които бяха проведени от небесните гости на Урантия във връзка с появата на телесния персонал на планетарния принц повече от 450 000 години преди това. 7-4-8-4-837,3 Преданието за това, че след пристигането им за Адам и Ева са били изготвени физически тела, оказа въздействие върху повечето народи на планетата. В източното полукълбо практически повсеместно вярваха в това, че човекът е бил направен от глина. Това предание се среща по целия свят от Филипинските острови до Африка. И много народи приеха този разказ за възникването на човека от глина в резултат на особения акт на сътворението, отхвърляйки подребните вярвания в постепенното творение, еволюцията. 7-4-8-5-837,4 Далеч от влиянието на Далматия и Едем хората бяха склонни да вярват в постепенното развитие на човешката раса. Фактът на еволюцията не е съвременно откритие, древните хора разбираха бавния и еволюционен характер на човешкия прогрес. Древните гърци ясно си представяха това независимо от своята близост с Месопотамия. Макар че за съжаление сред различните народи се оформиха объркани представи за еволюцията, при все това много първобитни племена вярваха и учеха на това, че са произлезли от различни животни. Първобитните хора обикновено избираха за тотеми животни, които смятаха за свои предшественици. Някои племена от североамерикански индианци вярваха, че са произлезли от бобъра и койота.
Някои африкански племена учат, че са произлезли от хиената, едно от малайските племена, от лемура, една от групите на Нова Гвинея, от папагала. 7486-837,5 – вавилонците, които непосредствено общуваха с. Оцелените представители на цивилизацията на адамитите, разшириха и украсиха разказа за сътворението на човека, те учеха, че хората произхождат непосредствено от боговете. Те се придържаха към представата за аристократичния произход на своята раса, която беше несъвместима с доктрината за създаване на човека от глина. 7487-837,6 – описанието на творението в Стария Завет се появи много години след Моисей, който никога не е учил юдеите на това изкривено предание. Но той действително даде на израилтяните просто и кратко изложение за сътворението на света с надеждата, че това ще усили неговия призив за поклонение пред Твореца, съобщият баща, когато той наричаше Господ Бог на Израел. 7488-837,7 – в своите ранни учения Моисей благоразумно се въздържаше от опити да се задълбочава в миналото и да се връща към доадамовите времена и тъй като беше върховен учител на юдеите преданията за Адам се преплетоха с повествуванията за сътворението на света. Това, че по-древните предания признаваха съществуването на доадамическата цивилизация, нагледно се демонстрира от следния факт – последващите редактори, имащи намерението да изтрият всички напомняния за хорските дела преди Адам, забравиха да премахнат красноречивото напомняне за преселването на Каин в земите на Нот, където той си намери жена. 7489-838,1 – в течение на още много векове след идването си в Палестина юдеите почти не познаваха писмеността. Те се научиха да използват азбуката от съседните филистимяни, политически бежанци от Крит, където в това време съществуваше поразвита цивилизация. Приблизително до 900 година преди новата ера юдеите почти нищо не записваха и тъй като писмеността се появи при тях в толкова късен период, сред народа битуваха до толкова различни предания за сътворението на света. Но след вавилонския плен те станаха посклонни да възприемат видоизменената е месопотамска версия. 7481-0-838,2 Еврейската традиция беше формирана около фигурата на Моисей, а тъй като той се опита да проследи родословното дърво от Авраам до Адам, то евреите заключиха, че Адам е първият представител на човешкия род. Яхве беше творецът и доколкото се предполагаше, че Адам е първият човек, Яхве трябваше да е създал света непосредствено преди да сътвори Адам. По-късно традиционната представа за 6-те дни на Адам се сля с легендата за сътворението на света, в резултат на което почти 1000 години след пребиваването на Моисей на земята преданието за сътворяването на света за 6 дни беше записано и впоследствие приписано на него. 7481-838,3 Още преди завръщането в Йерусалим еврейските жреци завършиха писменото изложение на повествуванията за началото на нещата. Скоро те заявиха, че това описание е неотдавна намерена история за сътворението на света, написана от Моисей. Но в онова време, около 500 година преди новата ера, юдеите не смятаха тези писания за божествени откровения, те се отнасяха към тях в значителна степен така, както по-късните народи се отнасяха към митовете. 7481-2-838,4 Този фалшифициран документ, смятан за учението на Моисей, беше показан на Птоломей, гръцкият цар на Египет, който се разпореди комисия от 70 учени да подготви гръцки превод за неговата нова библиотека в Александрия. Така това описание влезе в числото на тези документи, които в последствие станаха част от покъсната сбирка свещени писания на юдейската и християнска религия. Такива представи, отъждествявани с тези теологични системи, в течение на дълго време оказваха дълбоко влияние върху философията на много народи на Запада. 7481-3-838,5 християнските проповедници поддържаха вярата в санкционираното сътворение на човешката раса и всичко това стана непосредствена причина за поява на хипотези за миналия златен век на идеално блаженство и теорията за падението на човека или свръхчовека, което служеше като обяснение на неидеалното състояние на обществото. Такива възгледи за живота и мястото на човека във Вселената бяха в най-добрия случай неутешителни, тъй като те се построяваха на вярата в регрес, а не прогрес, а също така предполагаха съществуването на отмъстително божество, което е стоварило своя гняв на човешката раса в наказание за грешките, допуснати при управлението на планетата в далечото минало. 7481-4-838,6 Златният век е мит, но Еден беше реалност и цивилизацията на градината действително беше разрушена. Адам и Ева продължиха своята дейност в градината 117 години, докато, поради нетърпението на Ева и погрешните съждения на Адам, не решиха да кривнат от означения път, което веднага се превърна в тяхна лична катастрофа и пагубно забавяне на еволюционното развитие на цялата Урантия. 7481-5-838,7 изложено от Серафим Солония, гласът в градината. Книгата Урантия. Документ 74 части съдържание документ 76. Документ 75. Простъпката на Адам и Ева.
75.01.839,1 изминаха над 100 години, откакто Адам пристъпи към своята дейност на Урантия, но той не забелязваше почти никакъв прогрес извън пределите на градината. Изглеждаше, че светът твърде малко се изменя към по-добро. Реалното подобрение на расите изглеждаше възможно едва в далечно бъдеще и положението изглеждаше толкова отчаяно, че трябваше помощ, която не беше предвидена в изначалните планове. Във всеки случай такива мисли често минаваха през ума на Адам и той споделяше многократно това с Ева. Адам и неговата спътница оставаха верни на своята клетва, но те бяха изолирани от другите материални синове и крайно отчаяни от печалното състояние на своя свят. Едно – проблемът на Урантия. 75.1.1839,2 Адамическата мисия на експерименталната, обхваната от въстание и изолирана Урантия беше невероятно трудна задача. И още в началото от своето пребиваване на планетата Адам и Ева осъзнаха цялата сложност на своята планетарна мисия. Независимо от това те храбро пристъпиха към решаването на многобройни проблеми. Но когато се обърнеха към себе си, към делото от първостепенна важност, отстраняването на дефективните и дегенеративни генотипи, те биваха просто изумени. Не виждаха изход от това затруднително положение и не можеха да се посъветват с висшестоящите същества от Ярусем или Едемия. Изолирани от външния свят, те ежедневно се сблъскваха с поредната сложна и объркана ситуация, с поредния проблем, който изглеждаше нерешим. 75.1.2.839,3 В нормални условия първата задача на планетарните Адам и Ева е установяване на правилни съотношения и смесване на расите. Но на Урантия подобен проект изглеждаше практически безнадежден, защото расите, макар и приспособени в биологическо отношение, оставаха неочистени от умствено изостаналите и дефективни генотипи. 75.1.3.839,4 Адам и Ева се оказаха на планетата напълно неподготвени за провъзгласяването на братството между хората. Този свят се влачеше опипом в изключителен духовен мрак, обхванат от хаос, взел най-лош обрат поради провала на мисията на предшестващото ръководство. Съзнанието и нравствеността се намираха на ниско ниво и вместо да пристъпят към осъществяване на религиозното обединение, те бяха принудени отново да приобщат обитателите на планетата към най-простите форми на религия. Вместо един, готов за използване език, те се сблъскаха с повсеместно разпространените и объркани стотици и стотици местни диалекти. Нито един планетарен Адам никога не се е заселвал в по-труден свят, препятствията изглеждаха непреодолими, а трудностите – неразрешими. 75.1.4.839,5 Те се намираха в изолация и обхващащото ги чувство на най-дълбока самота още повече се усили след скорошното отпътуване на попечителските Мелхиседек. Само опосредствено, с помощта на ангелските категории, те можеха да общуват със същества, намиращи се извън пределите на планетата. Постепенно тяхното мъжество отслабваше, те все повече падаха духом и понякога тяхната вяра беше готова да се разколебае. 75.1.5.840,1 Това е истинската картина на ужаса, обхванал тези две благородни души след осъзнаването на стоящите пред тях задачи. Те и двамата прекрасно разбирали цялата мащабност на проблемите, свързани с изпълнението на тяхната планетарна задача. 75.1.6.840,2 Вероятно никой други материални син и дъщеряна. Небадон не са се сблъсквали с толкова сложна и изглеждаща безнадежна задача, както тази, която застана пред Адам и Ева, поради плачевното състояние на Урантия. Но с времето те щяха да се здобият с успех, ако бяха по-дълновидни и търпеливи. И двамата обаче, особено Ева, бяха твърде нетърпеливи, те не бяха готови за дълго, дълго изпитание по търпеливост. Искаше им се да видят незабавни резултати и се здобиха с тях, но резултатите, получени по такъв начин, доведоха до катастрофални последствия, както за тях двамата, така и за техния свят. 2. Заговорът на Каригастия. 75.2.1.840,3 Каригастия правеше чести посещения в градината и нееднократно беседваше с Адам и Ева, но те невъзмутимо отклоняваха всичките предлагани от него компромиси и авантюристични кроежи. Пред своите очи те имаха достатъчно резултати от бунта, за да си изградят ефикасен имунитет към всички подобни предложения. Даже младите потомци на Адам бяха невъзприемчиви към попълзновенията на Далигастия. И, разбира се, нито Каригастия, нито неговият сътрудник Далигастия можеха да повлияят на когото и да е от индивидите против неговата воля и още по-малко, да заставят децата на Адам да извършат нарушение. 75.2.2.840,4 Необходимо е да се помни това, че формално Каригастия продължаваше да бъде планетарният принц на Урантия, макар че се беше отклонил от пътя, той си оставаше висшестоящ син на локалната вселена. Той беше окончателно детрониран едва по време на пребиваването на Урантия на Христос Михаил. 75.2.3.840,5 Но падналият принц беше настойчив и решителен. Той скоро прекрати опитите си да повлияе на Адам и реши да се опита да нанесе коварен и неочакван удар по Ева.
Представителят на злото стигна до извода, че единствената надежда за успех е свързана с изкусното използване на подходящи лица от висшите слоеве на нудитите, потомците на тези личности, които някога бяха помощници на членовете на неговия телесен персонал. Бяха подготвени съответните планове за вкарването в капана на майката на виолетовата раса. 75.2.4.840.6 На Ева и презум не минаваше намерението някога да направи нещо, което да попречи на плановете на Адам, или да изложи на опасност изпълнението на техния планетарен дълг. Знаейки голямата склонност на жените да очакват незабавни резултати, вместо да се придържат към дългосрочно планиране, в очакване на по-отдалечени във времето резултати, Мелхиседек, преди да напуснат Урантия, специално предупредиха Ева за тези характерни опасности, които съпътстваха тяхното изолирано положение на планетата, особено предупреждавайки я никога да не се отделя от своя партньор, т.е. да не прилага никакви лични или тайни методи за съдействие на техните съвместни начинания. В течение на повече от 100 години Ева следваше пределно точно тези указания и не хрумна, че все поличните и конфиденциални визити, които правеше един от нудитските вождове на име Серапататия, могат да таят в себе си някаква опасност. Цялото им познанство се развиваше толкова постепенно и естествено, че тя беше сварена неподготвена. 75.2.5.840.7 Обитателите на градината общуваха с нудитите още от първите дни на съществуването на Едем. Тези смесени потомци на падналите членове на персонала на Калигастия нерядко им оказваха голяма помощ и съдействие и сега на тези нудити предстоеше да станат причината за пълната и окончателна гибел на Едем. 3. Изкушаването на Ева. 75.3.1.841.1 Скоро след завършването на първите 100 години пребиваване на Земята Серапататия, във връзка със смъртта на баща си, възглави Западната, или Сирийска, конфедерация на нудитските племена. Смоглият Серапататия беше блестящ потомък на бившия глава на Далматийската комисия по въпросите на здравето, чиято съпруга в онези далечни дни беше една от вдъхновителките на синята раса. В течение на векове този род притежаваше власт и огромно влияние сред западните нудитски племена. 75.3.2.841.2 Серапататия посети няколко пъти градината и остана дълбоко впечатлен от праведността на делото на Адам. И скоро след като стана вожд на сирийските нудити, той обяви своето намерение да установи връзка с дейността на Адам и Ева в градината. Повечето от неговите съплеменници го последва и Адам беше зарадван от известието, че най-могъщото и разумно от всички съседни племена почти в пълен състав подкрепя плана за усъвършенстване на света. Това определено вселяваше надежда. И скоро след това велико събитие. Серапататия и неговата нова свита бяха приети от Адам и Ева в техния собствен дом. 75.3.3.841.3 Серапататия стана един от най-способните и умели помощници на Адам. Той беше абсолютно честен и изключително искрен във всичките си действия и никога, даже в последствие, не осъзна, че се оказа сляпо оръдие в ръцете на коварния Калигастия. 75.3.4.841.4 Скоро Серапататия стана помощник-председател на Едемската комисия по въпросите на междуплеменните отношения и бяха подготвени много планове за порешително привличане на дори най-отдалечените племена за каузата на градината. 75.3.5.841.5 Той нееднократно се срещаше с Адам и Ева, особено с Ева, обсъждайки различните възможности за подобряване на техните методи. Веднъж в разговор с Ева на Серапататия му хрумна, че ще бъде много полезно, ако в очакване на значително попълнение на виолетовата раса би могло да се предприеме нещо за поскорошното развитие на бедстващите и изпълнени с очакване племена. Серапататия утвърждаваше, че ако при нудитите, като най-прогресивната и способна за сътрудничество раса, се появеше вожд, носещ в себе си част от виолетовата кръв, то такива връзки биха свързали още по-здраво тези народи с градината. Той искрено и сериозно предполагаше, че всичко това би донесло добро на градината, тъй като такова дете, израснало и получило образование в градината, би оказало огромно и благотворно влияние върху народа на своя баща. 75.3.6.841.6 Следва още веднъж да се подчертае, че всички предложения на Серапататия бяха пределно честни и абсолютно искрени. Той нито веднъж не се досети, че е играчка в ръцете на Калигастия и Далигастия. Серапататия напълно поддържаше плана, който предвиждаше създаването на крупен резерв за виолетовата раса, преди да се предприеме повишаване на статута на обърканите хора на Урантия. Но това щеше да отнеме стотици години, а той беше нетърпелив, той желаеше незабавни резултати, нещо, което да даде резултат в рамките на собствения му живот. Той обясняваше на Ева, че Адам често се е огорчавал поради незначителните постижения във връзка с усъвършенстването на света. 75.3.7.841.7 Тези тайни планове съзряваха в течение на повече от 5 години. Накрая настана моментът, в който Ева се съгласи на уединена среща с Кано, най-великолепния ум и активен предводител на съседната колония на приятелски настроените нудити. Кано се отнасяше към адамическия режим с голяма симпатия. Нещо повече, той беше истински духовен вожд на онези съседни нудити, които подпомагаха приятелските връзки с обитателите на градината.
753-8, 842,1, съдбовната среща стана в една есенна вечер на здрачаване, недалеч от дома на Адам. Ева никога преди това не беше срещала прекрасния и възторжен Кано, а той беше великолепен представител от останките от тези хора, чието по високо ниво на физическо и интелектуално развитие беше наследено от далечните прародители от персонала на принца. Кано също дълбоко вярваше в праведността на проекта на Серапататия. Извън градината многоженството беше обичайна практика. 753-9, 842,2, ласкателствата, ентусиазмът и огромната лична убеденост доведоха до това, че Ева се повлия и веднага се съгласи да се предприеме това, което нееднократно беше обсъждано, да прибави своя собствена, скромна програма за спасяване на света към помащабния и имащ големи последствия божествен план. Преди още тя да успее да осъзнае напълно ставащото, фаталната крачка беше направена. Простъпката беше извършена. 4. Осъзнаването на простъпката. 7541, 842,3, небесният живот на планетата беше разбунен. Адам почувства, че нещо не е наред с Ева, и я помоли да се уедини заедно с него в градината. И тук той за пръв път чу цялата истина за това, как в течение на дълго време беше разработван план за ускоряване на световния прогрес за сметка на едновременно движение в две направления, изпълнението на божествения план успоредно с изпълнение на предложението на Серапататия. 7542, 842,4, и докато материалните син и дъщеря обсъждаха това в обляната в лунна светлина градина, гласът в градината ги осъди за непослушанието. И този глас не беше нещо друго, а моето обявяване на Едемската двойка това, че са нарушили договора за градината, че не са се подчинили на инструкциите, дадени от Мелхиседек, че са нарушили дадената на владетеля на Вселената клетва за вярност към своя дълг. 7543, 842,5, Ева се съгласи да участва в съвместяването на доброто и злото. Доброто е претворяването на божествените планове, грехът е умишлено нарушаване на божествената воля, зло е невярното. Претворяване на плановете и неправилното използване на методите, което води до дисхармония във Вселената и хаос на планетата. 7544, 842,6, всеки път, когато двойката от градината вземаше плод от дървото на живота, Архангелът-хранител ги предупреждаваше да не се поддават на предложенията на Калигастия, да не смесват добро и зло. Наставляваха ги, в деня, в който съчетаете добро и зло, със сигурност ще станете като смъртните в този свят, със сигурност ще умрете. 7545, 842,7, по време на съдбовното събитие, тайната среща с Кано, Ева му разказа за това често повтарящо се предупреждение, но Кано, който не осъзнаваше значението или важността на подобно наставление, я убеди, че мъжете и жените с чисти подбуди и благи намерения са неспособни да извършат зло. Той говореше, че тя не само няма да умре, а обратно, ще се роди отново в тяхното дете, което ще расте за благословение и стабилизиране на света. 7546, 842,8, независимо от това, че този план, насочен към изменението на божествения промисъл, беше замислен и изпълнен с пределна искреност и висши помисли за благополучието на целия свят, той беше зло, защото представляваше порочен път за постигане на праведни цели и отклоняване от истинния път, божествения план. 7547, 843,1, трябва да призная, че Ева се любуваше на външността на Кано и си даваше сметка за всичко, което беше обещано от нейния съблазнител в името на новото и задълбочено знание за човешките дела и подобреното разбиране на човешката природа в допълнение към разбирането на адамическата природа. 7548, 843,2, онази нощ в градината аз разговарях с бащата и майката на Виолетовата раса, тъй като бях длъжен да го направя при възникналите прискърбени обстоятелства. И слушах разказа за всичко това, което бе довело до простъпката на майка Ева, и дадох и на двамата съвети и предложения по отношение възникналата ситуация. Някои от тези съвети те последваха, други пренебрегнаха. Тази беседа е предадена във вашите писания с думите, и Господ Бог извика Адам и Ева и попита, къде сте? Следващите поколения обикновено приписваха всичко необичайно и удивително, природно или духовно, на личната намеса на боговете. 5. Последиците от простъпката. 7551, 843,3, разочарованието на Ева беше наистина покъртително. Адам осъзна цялата сложност на създалото се положение и макар че беше убит от мъка и потиснат, изпитваше към своята заблудила се съпруга само жалост и съчувствие. 7552, 843,4, именно отчаянието, обхванало Адам след осъзнаването на провала, доведе до това, че ден след провинението на Ева той потърси Лаотта, блестящата нудитска жена, възглавяваща западните училища на градината, и преднамерено повтори греха на Ева. Но не бързайте с изводите, Адам не беше подведен, той знаеше точно какво прави и съзнателно реши да сподели с Ева нейната съдба. Той обичаше своята спътница със свръхчовешка любов и мисълта за възможността да остане на Орантия без нея, в мъчителна самота, за него беше непоносима.
7553 843,5. Узнавайки какво се е случило с Ева, разярените обитатели на градината станаха неуправляеми и обявиха война на съседното селище Нудити. Те нахлуха през вратите на Едемисе. Нахвърлиха върху тези неподготвени хора, унищожавайки всички до един, мъже, жени и деца. Кано, бащата на още неродения Каин, също загина. 7554 843,6. Осъзнавайки станалото, Серапататия беше обзет от ужас, той загуби разсъдък от страх и разкаяние. На следващия ден се хвърли във водите на голямата река. 7555 843,7. Децата на Адам се опитваха да утешат своята обезумяла майка, докато баща им се скиташе в самота 30 дни. Когато накрая Адам отново придоби способността да мисли трезво, той се върна в своя дом и започна да планира техните бъдещи действия. 7556 843,8. Колко често последствията от греховете, извършени от заблудилите се родители, лягат на плещите на техните невинни деца. Честните и благородни синове и дъщери на Адам и Ева бяха сломени от неизразима мъка и от невероятната трагедия, която така внезапно и с такава жестокост се стовари върху тях. Дори след изминаването на 50 години големите от тези деца не се бяха възстановили от мъката и тъгата на тези трагични дни, особено от ужаса от този период от 30 дни, през които баща им липсваше от къщи, а тяхната обезумяла от мъка майка беше в пълно неведение относно мястото на неговото пребиваване или участа му. 7557 843,9. На Ева тези 30 дни се сториха като дълги години печал и страдания. Тази благоразумна душа така и не успя да се възстанови напълно от последствията на този мъчителен период на душевни страдания и духовна тъга. В паметта на Ева техните последващи лишения и материални затруднения не можеха ни най-малко да се сравнят с тези ужасни дни и кошмарни нощи, които тя прекара в самота и непоносима неопределеност. Тя узна за безразсъдната постъпка на Серапататия и се боеше, че нейният съпруг, обхванат от мъка, е свършил със себе си или се е отделил от света. Поради нейната простъпка. И когато Адам се върна, Ева беше обхваната от чувство на радост и благодарност, каквото до този момент тя не беше преживявала през целия им дълъг и труден съвместен живот, преминал в упорит труд. 7558 844,1. Времето минаваше, но Адам не беше сигурен за характера на тяхното правонарушение. И едва след като изминаха 70 дни от простъпката на Ева и попечителските Мелхиседек се върнаха на Урантия и взеха управлението на планетата под своя юрисдикция, той разбра, че те са претърпели провал. 7559 844,2. Но тях ги чакаха нови неприятности. Веста за унищожаването на нудитското селище близо до Едем бързо стигна до местните племена на Серапататия на север и скоро огромно множество започна да се готви да нахлуе в градината. Така беше положено началото на дълга и жестока война между адамити и нудити, тъй като стълкновенията продължаваха в течение на още много години, след като Адам и неговите последователи се преселиха във втората градина в долината на Ефрат. Водеше се ожесточена и продължителна вражда между този мъж и жена, между неговото семе и нейното семе. 6. Адам и Ева напускат градината. 7561 844,3. Когато Адам узна за приближаването на нудитите, той се обърна за съвет към Мелхиседек, но те отказаха да му го дадат. Те му казаха, че следва да постъпи така, както смята за нужно, и му обещаха своето приятелско участие, доколкото това беше възможно, каквото и решение да предприеме. На Мелхиседек им беше забранено да се намесват в личните планове на Адам и Ева. 7562 844,4. Адам знаеше, че той и Ева са претърпели неуспех. Той разбра това по присъствието на попечителските Мелхиседек, макар че все още не знаеше нищо за техния личен статут или бъдеще. Той свика един продължил цяла нощ съвет с 1200 предани последователи, които се заклеха тържествено да следват своя вожд, и на следващия ден по обед те напуснаха Едем в търсене на ново място. Адам се стремеше да избегне войната и затова реши да остави първата градина на нудитите, без да оказва съпротива. 7563 844,5. На третия ден след излизането от градината Едемският керван беше спрян от серафическия транспорт от Ярусем. И за пръв път Адам и Ева бяха информирани какво ще стане с техните деца. В присъствието на готовия за заминаване транспорт на онези от децата, които бяха достигнали възрастта самостоятелно да вземат решение. 20 години, беше предоставен избор, да останат на Урантия заедно със своите родители или да станат подопечни на Всевишните на Нурлатиадек. 2/3 избраха да отидат в Едемия, около 1/3 предпочетоха да останат със своите родители. Всички деца на непълнолетна възраст бяха отведени в Едемия. Наблюдавайки тъжната сцена на раздяла на тези материални син и дъщеря със своите деца, не можеше да не си дадеш сметка, че пътят на съгрешилите е труден. Понастоящем тези потомци на Адам и Ева са в Едемия, ние не знаем каква участ ги очаква. 7564 844,6.
Наистина печално беше зрелището на Кервана, който се приготви да продължи своя път. Можеше ли да има нещо по-трагично? Да си дошъл в света с такива възвишени надежди, да си бил прият при такива благоприятни обстоятелства, и след това да се оттеглиш позорно от Едем, само за да загубиш повече от 3/4 от своите деца още преди да намериш ново пристанище. 7. Понижаването на статута на Адам и Ева. 7.5.7.1.845.1. Именно по времето на спирането на Кервана Адам и Ева. Узнаха за характера на техните правонарушения и получиха уведомление за своята съдба. Да произнесе присъдата се появи Гавраил. И тя беше следната: планетарните Адам и Ева на Урантия се признават за виновни в неизпълнение на своите задължения, те са нарушили договора за доверително управление на този обитаем свят. 7.5.7.2.845.2. Макар и потиснати от чувството за вина, Адам и Ева бяха изключително зарадвани от съобщението за това, че съдиите на Селвингтон са снели от тях всички обвинения в оскърбление на правителството на Вселената. Не ги смятаха виновни за бунта. 7.5.7.3.845.3. На Едемската двойка съобщиха, че със своите постъпки са снижили своя статут до положението на смъртните в този свят. Затова занапред те са длъжни да се държат като мъж и жена на Урантия, чието бъдеще ще се определя в зависимост от бъдещето на световните раси. 7.5.7.4.845.4. Дълго преди заминаването на Адам и Ева от Ярусем техните наставници им бяха обяснили последствията от всяко съществено отклонение от божествените замисли. Както до, така и след пристигането им на Урантия лично аз многократно ги бях предупреждавал за това, че понижаването на техния статут до този на смъртните ще бъде неотвратимо следствие, неизбежно и неизменно наказание за извършване на простъпка при изпълнение на планетарната мисия. Но за да можете с цялата яснота да си представите последствията от постъпката на Адам и Ева, е необходимо да разберете статута на безсмъртие на материалната категория синовство. 7.5.7.5.845.5.1. Подобно на техните събратя в Ярусем, Адам и Ева оставаха безсмъртни за сметка на връзката на техния интелект с принадлежащия на духа контур на гравитацията на разума. Ако тази жизнено важна поддръжка бъде нарушена вследствие от умствено прекъсване, то създанието, независимо от своя духовен статут, се решава от безсмъртие. Статутът на смъртни и физическата смърт бяха неизбежната последица от интелектуалната простъпка на Адам и Ева. 7.5.7.6.845.6.2. Освен това материалният син и материалната дъщеря на Урантия, възсъздадени в образа на смъртна плът на дадения свят, зависеха от поддържането на двойна система на циркулация на енергията. Едната система се определяше от тяхната физическа същност, а другата – от свръхенергията, заключена в плодовете на дървото на живота. Ангелът-хранител винаги предупреждаваше Адам и Ева, че неизпълнението на задължението ще доведе до понижаване на статута, и след простъпката им беше отказан достъп до този източник на енергия. 7.5.7.7.845.7. Да, на Калигастия се отдаде да измами Адам и Ева, но той не постигна своята цел, да ги тласне към открито въстание против правителството на Вселената. Деянието им наистина беше зло, но те нямаха вина за оскърбление към истината или за съзнателно участие в бунта против праведното управление на всеобщия баща и неговия син създател. 8. Така нареченото грехопадение на човека. 7.5.8.1.845.8. Адам и Ева действително изпаднаха от своето високо положение на материални синове до по-низкия статут на смъртни хора. Но това не беше грехопадение на човека. Човешкият род беше усъвършенстван независимо от непосредствените резултати от простъпката на Адам и Ева. Макар че божественият план, да се даде на народите на Урантия виолетовата раса, претърпя неуспех, смъртните раси получиха огромна полза от този ограничен принос, който Адам и Ева и техните потомци внесоха в развитието на урантийските раси. 7.5.8.2.846.1. Нямаше никакво грехопадение. Историята на човешкия род е история на постепенната еволюция и адамическото посвещение остави народите на света значително по-развити в сравнение с предишното им биологично състояние. По-настоящем най-развитите етнически групи притежават наследствени фактори, придобити от цели 4 отделни източника – андонитския, сангикския, нудитския и адамическия. 7.5.8.3.846.2. Не следва да се смята Адам като причина за проклятие, стоварено над човешкия род. Макар че той всъщност се провали в претворяването на божествения план, макар че действително наруши своя договор с божеството, макар че той и неговата спътница бяха безусловно понижени в своя статут, независимо от всичко това техният принос в еволюцията на човешкия род оказа огромно съдействие за развитието на цивилизацията на Урантия. 7.5.8.4.846.3. Оценявайки резултатите от адамическата мисия в вашия свят, справедливостта изисква да вземем под внимание планетарните условия. Адам се сблъска с почти безнадежна задача, когато той и неговата прекрасна спътница бяха доставени от Ярусем на тази изпълнена с невежество и объркана планета.
Но ако те бяха последвали съветите на Мелхиседек и техните сътрудници и ако бяха потърпели, щяха да постигнат успех. Но Ева се поддаде на коварната пропаганда на личната свобода и независимост на планетарите действия. Тя беше подведена да направи експеримент с жизнената плазма на материалната категория синовство, с това, че допусна преждевременно смесване на поверената плазма с плазмата на съществуващата в това време смесена категория, възникнала от първоначалния проект на носителите на живота, която се съедини с плазмата на възпроизвеждащите се същества, прикрепени някога към персонала на планетарния принц. 7585846,4, никога, в течение на целия си възход към рая, вие няма да можете да се здобиете с каквито и да било резултати, ако нетърпеливо се опитвате да заобиколите съществуващия божествен план, търсейки леки пътища, собствени изобретения или други средства, насочени към подобряване по пътя към съвършенството, съвършенството и в името на вечното съвършенство. 7586846,5. Като цяло може да се каже, че в цялата Небадон мъдростта никога не се е сблъсквала с по-обезсърчаващ провал. Но не е изненадващо, че в делата на еволюционните вселени се случват такива грешки. Ние сме част от гигантско творение и това, че не всичко работи съвършено, не е странно, нашата вселена не е създадена съвършена. Съвършенството е наша вечна цел, а не наш източник. 7587846,6. Ако нашата вселена беше механична, ако първият велик източник и център беше само сила, а не беше и личност, ако цялото творение представляваше обширна съвкупност от физическа материя и тази материя се подчиняваше на точни закони, тогава можеше да се постигне съвършенство даже независимо от незавършеността на статута на вселената. Щяха да изчезнат разногласията, щяха да се прекратят търканията. Но в нашата формираща се вселена на относително съвършенство и несъвършенство ние се радваме на възможността за разногласия и недоразумения, защото те свидетелстват за това, че във Вселената съществува и действа личност. А ако нашето творение е подчинено на личност реалност, то тогава вие можете да бъдете уверени в запазването на личността, в нейното развитие и постижения, ние можем да бъдем уверени в личния ръст, опит и дела. Каква прекрасна Вселена, личностна и еволюираща, а не само механична или пасивно съвършена. 7588846,7, представено от Серафим Солония, гласът в градината. Книгата Урантия. Документ 75 части съдържание. Документ 77. Документ 76. Втората градина. 7601847,1. Когато Адам взе решение да отдаде първата градина на нудитите без бой, той и неговите спътници не можеха да се придвижат на запад, тъй като в тяхно разпореждане нямаше годни за такова пътешествие лодки. Те не можеха да отидат на север, защото северните нудити вече бяха тръгнали към Едем. Те се опасяваха да вървят на юг, където хълмистите райони гъмжаха от враждебни племена. Единственото открито направление оставаше източното и затова те се устремиха на изток, в благодатното по това време междуречие на Тигър и Ефрат. И много от тези, които останаха, по-късно се отправиха на изток, за да се присъединят към адамитите в тяхната нова долинна родина. 7602847,2. Каин и Сънса се родиха още преди адамическият керван да се добере до своята цел, междуречието на Месопотамия. Лаотта, майката на Санса, загина при раждането на своята дъщеря. Ева понесе жестоки мъчения, но успя да оживее благодарение на своята огромна сила, тя откърми детето на Лаотта, Санса, и го отгледа заедно с Каин. Когато Санса порасна, тя се превърна в необикновено талантлива жена. Тя стана жена на Серган, вожда на северните племена на синята раса, и спомогна за развитието на сините хора от онова време. Едно, едемитите пристигат в Месопотамия. 7611847,3 измина почти година, преди керванът на Адам да достигне река Ефрат. Поради пълноводието в течение на почти 6 седмици те стояха на лагер в долината на запад от течението, докато не им се отдаде да достигнат до междуречието, където щеше да се появи втората градина. 7612847,4, когато до обитателите на тази земя достигна слух, че при тях идва царят и първосвещеникът на Едемската градина, те бързо се оттеглиха към източните хълмове. Достигайки до целта си, Адам установи, че цялата желана територия беше свободна. Тук, в тази нова местност, Адам и неговите помощници се заеха да строят нови жилища и да създават нов център за култура и религия. 7613847,5, това място беше известно на Адам като един от трите изначални варианта, избрани от комисията, която се занимаваше с търсене на подходящи места за предложената от Ван и Амадон градина. В тези времена Тигър и Ефрат сами по себе си осигуряваха надежна естествена преграда, а на неголямо разстояние на север от втората градина двете реки се сближаваха, което позволяваше да се построи стена с дължина 90 км за защита на южната част на междуречието.
7.6.1.4.847.6, заселвайки се в новия Едем, на адамитите се наложи да се приспособят към примитивен начин на живот. Тази земя изглеждаше наистина прокълната. Природата за пореден път диктуваше своите закони. Този път адамитите бяха принудени с тежък труд да се здобиват с препитание на неподготвена земя и да привикнат към живот в условията на враждебната природа и противоречията на смъртното съществуване. Те завариха първата градина частично подготвена за тях, но втората се наложи да създават със своите собствени ръце, са под началото. 2. Каин и Авел. 7.6.2.1.848.1. По-малко от две години след Каин се роди Авел, първото дете на Адам и Ева, родено във втората градина. Когато стана на 12 години, той реши да стане скотовът, а Каин избра земеделието. 7.6.2.2.848.2. В онези времена съществуваше обичай да се правят дарения на свещенослужителите. Всеки даваше това, което имаше, скотовъдите докарваха добитък, фермерите донасяха дарове на земята. Съгласно този обичай Каин и Авел също периодически правеха дарения на свещениците. Много пъти момчетата спореха за сравнителните достоинства на своите занимания и Авел бързо забеляза, че предпочитание се отдава на неговите жертвоприношения на животни. Напразно напомняше Каин за традициите на първия Едем, където се предпочитаха даровете на земята. Авел не признаваше това и всячески се надсмиваше над смущението на своя по-голям брат. 7.6.2.3.848.3. Адам действително се стремеше да отучи обитателите на първия Едем от жертвоприношенията на животни, затова в своите спорове Каин обосновано се позоваваше на прецедент. Но организацията на религиозния живот на втория Едем беше нелеко дело. Адам беше претоварен с много проблеми, свързани с строителството, отбраната и селското стопанство. Крайно подтиснат духовно, той повери организацията на вероизповеданието и образованието на тези нодити, които се занимаваха с това в първата градина. Достатъчни бяха няколко години и извършващите богослужение нодитски свещеници започнаха да се завръщат към нормите и правилата на доадамовите времена. 7.6.2.4.848.4. Момчетата никога не се погаждаха помежду си и споровете за жертвоприношенията още повече разпалваха тяхната ненавист. Авел знаеше, че е син както на Адам, така и на Ева, и не изпускаше нито един случай да напомни на Каин за това, че Адам не е негов баща. Каин не беше чистокръвен представител на виолетовата раса, тъй като неговият баща принадлежеше към тези нодити, които по-късно се смесиха с синята и червената раса, а също и с коренните андонити. И всичко това в съчетание с наследствената агресивност на Каин го караше да храни все по-голяма ненавист към своя по-млад брат. 7.6.2.5.848.5. Веднъж, когато юношите бяха съответно на 18 и 20 години, напрегнатите отношения между тях се разрешиха. Насмешките на Авел доведоха неговия воинствен брат в такава ярост, че в гнев си Каин се нахвърли върху него и го уби. 7.6.2.6.848.6. Наблюдавайки поведението на Авел, можем да забележим каква роля играят средата и образованието като фактори за развитието на характера. Авел притежаваше идеална наследственост, а наследствеността лежи в основата на всеки характер. Но влиянието на лошата среда практически сведе до нулата тези великолепни заложби. Авел, особено в младите си години, се подлагаше на силното въздействие на неблагоприятното обкръжение. Той щеше да стане съвършено друг човек, ако беше доживял до 25 или 30 години, когато щеше да се прояви по-съвършената наследственост. Добрата среда не може съществено да компенсира недостатъците на характера, проистичащи от лоша наследственост, но лошата среда е способна в значителна степен да провали прекрасната наследственост, поне в младостта. Доброто социално обкръжение и надлежното образование са необходимата почва и атмосфера за извличане на всички потенциални възможности от добрата наследственост. 7.6.2.7.849.1. Родителите узнаха за смъртта на Авел, когато неговите кучета докараха стадото му вкъщи без своя стопанин. За Адам и Ева Каин бързо се превръщаше в мрачно напомняне за собствената им простъпка и те подкрепиха неговото решение да напусне градината. 7.6.2.8.849.2. Животът на Каин в Месопотамия не беше особено щастлив, тъй като той стана толкова необичаен символ на простъпката на Адам и Ева. Не че неговите другари се отнасяха зле с него, но той се досещаше за тяхното скрито негодование. Но Каин знаеше, че не притежавайки племенния знак, той ще бъде убит от първите срещнати членове на съседното племе. Страхът и до някъде обризенията на съвестта му го доведоха до разкаяние. Каин нямаше настройчик, той никога не почиташе семейната дисциплина и презираше религията на своя баща. Но сега той дойде при своята майка Ева, за да се обърне за духовна помощ и съвет, и когато искрено помоли за божествено участие, в него се всели настройчик. И този настройчик, който пребиваваше в него и го охраняваше, даде на Каин това преимущество и превъзходство, което го поставиха в равно положение с внушаващите огромен страх племена на Адам. 7.6.2.9.849.3. Така Каин се отправи в земята Нот, на изток от втория Едем.
Той стана велик вожд на една от групите, принадлежащи към народа на неговия баща, и в определена степен изпълни предсказанието на Серапатия, тъй като в течение на целия свой живот. Той действително спомагаше за укрепването на мира между това племе. От Нудити и Адамити. Каин се ожени за Ремона, своя далечна родственица, а тяхното първо дете, Енох, стана главата на еламитските Нудити. И в течение на много векове между еламитите и адамитите цареше мир. 3. Животът в Месопотамия. 7.6.3.1.849.4. Колкото повече съществуваше втората градина, толкова по-очевидни ставаха последствията от простъпката. Адам и Ева. Дълбоко тъгуваха по своя предишен, прекрасен и спокоен дом, по своите деца, изпратени в Едемия. Тази великолепна двойка, понижена до нивото на обикновената плът на дадения свят, действително предизвикваше съчувствие, но те достойно и мъжествено понасяха своето унизено положение. 7.6.3.2.849.5. Мъдрият Адам прекарваше голяма част от своето време с децата си и техните другари, занимавайки се с възпитанието в областта на гражданското управление, с методите за образование и религиозно служене. Ако не беше тази предвидливост, неговата смърт щеше да доведе до хаос. В действителност смъртта на Адам практически не повлия върху състоянието на делата на неговия народ. Но дълго преди своята смърт Адам и Ева разбраха, че техните деца и последователи постепенно се научиха да забравят своята слава в Едем. И за повечето от техните привърженици забвението на Едемското величие беше за добро, можеше с по-голяма вероятност да се надяват. На това, че няма да изпитват излишно недоволство от своята по-малко. Благоприятна среда. 7.6.3.3.849.6. Гражданските управители на адамитите бяха потомци на синовете на първата градина. Първият син на Адам, Адам син, Адам бен Адам, основа вторичния център на виолетовата раса на север от втория Едем. Вторият син на Адам, Ева син, стана прекрасен вожд и управляващ, той оказваше огромна помощ на своя баща. Ева син умря по-рано от Адам син и неговият най-голям син, Янсат, стана приемник на Адам като глава на адамическите племена. 7.6.3.4.849.7. Религиозните управители, или духовенството, водят своето начало от Сит, най-големия от останалите живи синове на Адам и Ева, появили се във втората градина. Той се роди 129 години след пристигането на Адам на Урантия. Сит посвети себе си на повишаване духовното ниво на последователите на своя баща и стана глава на новото духовенство на втората градина. Неговият син Енос създаде новия тип поклонение, а неговият внук, Кайнан, учреди мисионерска служба за окръжаващите племена, близки и далечни. 7.6.3.5.850.1. Саититското духовенство беше троинствено начинание, включващо религията, здравето и образованието. Свещениците на този орден получаваха подготовка като изпълнители на религиозни обреди, лекари и санитарни инспектори, както и учители в училищата на градината. 7.6.3.6.850.2. Керванът на Адам достави от първата градина в междуречието семена и луковици на стотици различни растения и житни култури. Освен това бяха докарани угоени стада и по няколко броя от всеки вид опитомени животни. Това поставяше адамитите в значително по-изгодно положение в сравнение с окръжаващите племена. Те използваха много предимства от бившата култура на първоначалната градина. 7.6.3.7.850.3. До заминаването от първата градина Адам и неговото семейство се хранеха само с плодове, житни култури и орехи. По пътя към Месопотамия те за пръв път започнаха да използват треви и зеленчуци. Още на началния етап от съществуването на втората градина тук започнаха да употребяват месо, но плътта никога не беше част от редовното хранене на Адам и Ева. Нито Адам син, нито Ева син, нито другите деца на първото поколение, родило се в първата градина, не преминаха към местна храна. 7.6.3.8.850.4. Адамитите значително превъзхождаха съседните народи в културните си достижения и интелектуално развитие. Те създадоха трета азбука и като цяло заложиха основата за много от това, което положи началото на съвременното изкуство, наука и литература. Тук, в междуречието на Тигър и Ефрат, те съхраниха изкуството на писането, металообработката, гранчарското и такаческо майсторство и създадоха архитектура, която остана ненадмината хиляди години. 7.6.3.9.850.5. За своето време семейният живот на виолетовата раса беше идеален. Децата задължително се обучаваха на земеделие, занаяти и животновътство, тъй като получаваха образованието, необходимо за изпълнение на тайнствените задължения на сейтит, свещеник, лекар и учител. 7.6.3.1.0.850.6. Размишлявайки за сейтитското духовенство, не бъркайте тези възвишени и благородни проповедници на здравето и религията, тези истински просветители с опоручените и алчни жреци на последващите племена и окръжаващи нации. Религиозните представи.
Насейтитите за божеството и вселената бяха прогресивни и повече или по-малко правилни. Нивото на тяхната медицина беше за своето време великолепно, а техните методи за обучение остават ненадминати и до ден днешен. 4. Вюретовата раса. 7-6-4-1-850,7 Адам и Ева бяха основателите на виолетовата раса, деветата човешка раса, появила се на Урантия. Адам и неговите деца имаха сини очи и виолетовите народи се отличаваха със светла кожа и коси, руси, рижи или кестеняви. 7-6-4-2-850,8 Ева не изпитваше болки при ражданията, нямаха родилни мъки и жените от ранните еволюционни раси. Само представителките на смесените раси, образувани от съюза на еволюционния човек с нудитите и по-късно с адамитите, изпитваха мъчителни родилни болки. 7-6-4-3-851,1 Адам и Ева, както и техните ярусемски събратя, получаваха енергия за сметка на двойното хранене, употребявайки както храна, така и светлина, с добавка на някои серафически видове енергия, неразкрити на Урантия. Тяхното урантийско потомство не наследи присъщия на техните родители дар, потреблението на енергия и циркулацията на светлина. Те имаха единната, присъща на техните родители система на кръвообращение, тяхната храна. Постъпваше чрез кръвта. По своята природа те бяха смъртни, макар и живеещи дълго. Наистина, с всяко следващо поколение продължителността на техния живот все повече се приближаваше до човешката норма. 7-6-4-4-851,2 Нито Адам, нито Ева, нито тяхното първо поколение се хранеха с месото на животни. Те употребяваха за храна изключително плодове на дървета. Започвайки от второто поколение, всички потомци на Адам започнаха да се хранят с млечни продукти, но много от тях продължаваха да се придържат към вегетарианството. Много южни племена, с които те в последствие се обединиха, също не ядяха месо. По-късно повечето от тези вегетариански племена мигрираха на изток и понастоящем съществуват в състава на народите на Индия. 7-6-4-5-851,3 Както физическото, така и духовното зрение на Адам и Ева значително превъзхождаше зрението на съвременните им народи. Техните специални органи на сетивността се отличаваха с особена острота, те бяха способни да виждат промеждутъчните създания и ангелите, Мелхиседек, както и падналия принц Калигастия, който няколко пъти се явяваше за беседи със своя благороден приемник. Те си запазиха способността да виждат небесните същества в течение на повече от 100 години след своята простъпка. Тези особени органи на сетивността бяха не така ярко изразени в техните деца и с всяко последващо поколение все повече се притъпяваха. 7-6-4-6-851,4 В децата на Адам обикновено се заселваха настройчици, тъй като всичките несъмнено притежаваха способност за продължаване на живота. Това знаменито потомство беше не толкова подвластно на страха, колкото бяха децата на еволюцията. Съвременните раси на Урантия има толкова много страх, защото във връзка с бързия провал на плановете по физическото усъвършенстване на расите вашите предци получиха толкова малка част от жизнената плазма на Адам. 7-6-4-7-851,5 Телесните клетки на материалните синове и техните потомци притежават много по-голяма съпротивляемост към заболяванията, отколкото клетките на еволюционните същества, изначалните обитатели на планетата. Клетките на коренните раси са сходни с живите възбудители на заболяванията, микроскопичните и ултрамикроскопичните организми на дадения свят. Именно за това на урантийските учени се налага да полагат толкова усилия в борбата с многобройните физически заболявания. Вие щяхте да притежавате много по-голяма съпротивляемост към болестите, ако във вашите тела течеше адамическа кръв. 7-6-4-8-851,6 Установявайки се във втората градина в долината на Ефрат, Адам реши да остави на Урантия колкото може повече от своята жизнена плазма, която щеше да донесе на света полза след неговата смърт. В съответствие с това Ева стана глава на комисията от 12 члена, занимаващи се с въпросите по усъвършенстването на расите. До смъртта на Адам тази комисия избра 1,682 жени от най-добрия урантийски тип и тези жени бяха оплодени с жизнената плазма на Адам. С изключение на 112 човека, всички техни деца доживяха до зряла възраст, така че светът по такъв начин получи полза от привнасенето на 1,570 високо развити мъже и жени. Макар че бъдещите майки се набираха измежду всички окръжаващи племена и представляваха почти всички световни раси, повечето бяха избрани измежду най-добрите нудитски родове, те положиха началото на могъщата раса на андитите. Тези деца бяха родени и възпитани в племената, към които принадлежаха техните майки. 5. Смъртта на Адам и Ева. 7-6-5-1-851,7 Скоро след създаването на втория Едем на Адам и Ева по надлежен начин им съобщиха, че тяхното разкаяние се приема и че макар че са обречени да споделят участта, подготвена за смъртните от дадения свят, те сигурно ще получат правото да влязат в числото на съхранилите се спящи смъртни на Урантия. Те свято вярваха в това евангелие на възкресението и възраждането, толкова трогателно възвестено им от Мелхиседек.
Тяхното правонарушение се заключаваше в невярно съждение, а не в греха на съзнателното и преднамерено въстание. 7652-852,1, като жители на Йерусалим Адам и Ева не притежаваха. Настройчици на съзнанието, те нямаха настройчици и тогава, когато действаха на Урантия във времената на първата градина. Но скоро след понижаването на техния статут до нивото на смъртните почувстваха в себе си ново присъствие и разбраха, че човешкият статут, в съчетание с искреното разкаяние, са позволили на настройчиците да се заселят в тях. Именно съзнанието за това, че те притежават настройчици, беше огромно утешение за Адам и Ева през целия останал им живот. Те знаеха, че са претърпели неуспех като материални синове на Сатания, но те също така знаеха и това, че райският път все още остава открит за тях като за възходящи синове на Вселената. 7653-852,2 Адам знаеше за възкресението във връзка с завършването на съдния период, което се извърши едновременно с неговото пристигане на планетата, и предполагаше, че той и неговата спътница вероятно ще бъдат възсъздадени във връзка с пристигането на сина от следващата категория. Той не знаеше, че Михаил, властелинът на тази вселена, трябва скоро да се яви на Урантия. Той очакваше, че следващият ще бъде син от категорията на авоналовците. Независимо от това неизменно утешение за Адам и Ева бяха размишленията за единственото за целия им живот лично послание, получено от Михаил, макар че им беше трудно да разберат неговия смисъл. Сред изразените твърдения за дружба и участие в него се казваше: «Аз взех под внимание обстоятелствата на вашата простъпка, помня желанието на вашите сърца да бъдете винаги предани на волята на моя отец и когато дойда на Урантия, вас ще ви призоват от обятията на смъртния сън, ако подчинените синове на моята вселена не изпратят за вас преди това». 7654-852,3 Това послание беше огромна загадка за Адам и Ева. Те можеха да разберат завуалираното обещание за възможно специално възкресение и такава перспектива изключително ги радваше, но те не можеха да осмислят намека за това, че е възможно да останат в покой в очакване на възкресението, свързано с личното пристигане на Михаил. На Урантия. И за това Едемската двойка винаги провъзгласяваше. Предстоящото идване на Божия син и предаваше на своите любими вярата, в крайна сметка, поне страстната надежда, в това, че светът на техните грешки и печали ще може да се окаже сфера, избрана от управителя на тази вселена за изпълнение на мисията му на райски посвещенчески син. Това изглеждаше твърде хубаво, за да бъде истина, но Адам действително таеше мисълта за това, че разкъсваната от противоречия Урантия ще може съответно да се окаже най-щастливия свят в системата на Сатания, планетата, на която да завижда цялата Небадон. 7655-852,4 Адам доживя до 530 години, той умря от това, което може да се определи като старост. Неговият физически механизъм просто се износи, процесът на разрушение просто взе превес над процеса на възстановяване и дойде неизбежният край. Ева умря 19 години по-рано поради отслабнало сърце. Те и двамата бяха погребани в центъра на храма за божествено служение, издигнат по техен план скоро след завършването на строителството на защитаващата колонията стена. Така възникна традицията знаменити и благочестиви мъже и жени да се погребват под пода на храма. 7656-852,5 Свръхматериалното управление на Урантия продължаваше да съществува под ръководството на Мелхиседек, но прекият физически контакт с еволюционните расеи беше прекъснат. От далечните дни на телесния персонал на планетарния принц в течение на цялата епоха на Ван и Амадон и чак до пристигането на Адам и Ева на планетата се намираха физически представители на Вселенското правителство. Но простъпката на Адам и Ева сложи край на този режим, просъществувал повече от 450 000 години. В духовните сфери на ангелските помощници, заедно с настройчиците на съзнанието, продължаваха геройски да се борят за спасението на индивидите, но до пристигането на Емакивента Мелхиседек, което стана в дните на Авраам, смъртните на Земята нямаха никакъв общ план за постигане на продължително благополучие в света. Емакивента, притежавайки му веществото, търпението и властта на Божия син, се умя да заложи фундамента за по-нататъчно усъвършенстване и духовно възраждане на нещастната Урантия. 7657-853,1 Но нещастието не беше единствената съдба на Урантия, тя се оказа също така и най-щастливата планета в локалната вселена Небадон. Урантийци трябва да смятат всичко това за благо, тъй като простъпките на техните предци и грешките на древните управители на света, увеличаването на злото и греха тласнаха планетата в толкова безнадежден хаос, че самото това мрачно минало привлече Михаил Небадонски, привлече го до толкова, че той избра този свят като място за разкриване на любвеобилната личност на Небесния Отец. Въпросът не е в това, че за привеждането в ред на своите объркани дела на Урантия беше необходим син създател. По-скоро злото и грехът на Урантия позволиха на сина създател да намери още по конкретен фон за демонстрация на несравнимата любов, милосърдие и търпение на райския баща. 6. Продължаването на живота на Адам и Ева.
7.6.6.1.853.2 Адам и Ева навлязоха в смъртен покой с дълбоката вяра в обещанието на Мелхиседек за това, че в съответното време те ще се пробудят от съня на смъртта за възобновяване на живота им в обителските светове, толкова познати им от дните, които предшестваха мисията, изпълнена от тях в материален облик на виолетовата раса на Урантия. 7.6.6.2.853.3 Тяхното забвение, потопяването в безсъзнателния сън на планетарните смъртни, не беше дълго. На третия ден след смъртта на Адам, втория ден след преминалото с големи почести погребение. Гавриил получи разпореждане от Ланафорг, поддържано от временните всевишни на Едемия и одобрено от представляващия Михаил Селвингтонски извечно единен, за провеждането на Урантия на специално възкресяване на прославените смъртни, съхранили се след постъпката на Адам и Ева. И в съответствие с този мандат за специално възкресение, 26-то на Урантия, Адам и Ева възстановиха своята личност и бяха възсъздадени във възкресителните зали на обителските светове на Сатания заедно с 1,316 свои другари от първата градина. Към момента на появата на Адам и Ева на Урантия много други предани души бяха вече преобразувани, доколкото тяхното пристигане се съпровождаше с раздаването на правосъдие, свързано с завършването на съдния период както над спящите съхранили се създания, така и над преуспелите живи възходящи същества. 7.6.6.3.853.4 Адам и Ева бързо преминаха през световете за последователен възход и скоро станаха жители на Ярусем, за пореден път станаха жители на своята родна планета, но този път в състава на друга категория вселенски личности. Те напуснаха Ярусем като постоянни жители, като Божии синове, върнаха се като възходящи същества, като човешки синове. Тях веднага ги прикрепиха към Урантийската служба на столицата на системата и по-късно те влязоха в числото на 24-те члена на Урантийския съвет, изпълняващ съвещателни и контролни функции. 7.6.6.4.854.1 Такъв е разказът за планетарните Адам и Ева на Урантия, разказ за изпитанията, трагедията и триумфа, във всеки случай личния триумф на благонамерените, но въведени в заблуждение материални син и дъщеря. Несъмнено е, че в крайна сметка това също така е и разказ за окончателния триумф на техния свят и неговите обитатели, измъчени от бунта и изтързани от злото. Като цяло Адам и Ева внесоха огромен принос в бързото развитие на цивилизацията и ускоряването на биологическия прогрес на човечеството. Те оставиха на Земята велика култура, но тази прогресивна цивилизация не можа да оцелее предвид преждевременното отслабване и постепенното изчезване на адамическата наследственост. Народът е този, който създава цивилизацията, цивилизацията не създава народ. 7.6.6.5.854.2 Представено Серафим Солония, гласът в градината. Книгата Урантия. Документ 76 части съдържание Документ 78 Документ 77 Промеждутъчните създания 7.7.0.1.855.1 В повечето обитаеми светове на Небадон се срещат една или няколко групи уникални създания, съществуващи на такова функционално ниво на живите същества, което заема промеждутъчно положение между смъртните от обитаемите сфери и ангелските категории. От тук и тяхното название – промеждутъчни създания. Те изглеждат времева случайност, но са толкова широко разпространени и са толкова ценни помощници, че всички ние отдавна се отнасяме към тях като към една от задължителните категории на нашето обединено планетарно служене. 7.7.0.2.855.2 На Урантия действат две ясно изразени категории промеждутъчни създания – първичен, или старши, корпус, появил се в дните на Далматия, и вторична, или младша, група, датираща от епохата на Адам. Едно – първични промеждутъчни създания. 7.7.1.1.855.3 Първичните промеждутъчни създания произлизат от уникалната взаимовръзка между материалното и духовно ниво на Урантия. Ние знаем за съществуването на сходните създания в други светове и системи, но те са се появили по други начини. 7.7.1.2.855.4 Винаги е полезно да се помни това, че последователните посвещения на Божиите синове, извършвани на еволюираща планета, водят до значителни изменения в духовната структура на света и съответно до толкова изменят характера на взаимовръзката между духовните и материални фактори на планетата, че създават ситуации, действително трудни за разбиране. Статутът на 100-те телесни члена от персонала на принц Калигастия е пример за именно такава уникална взаимовръзка. Както и възходящите емурантийни жители на Ярусем, те бяха свръхматериални създания, които не са дарени със способността за репродукция. Като нисходящи планетарни помощници на Урантия те представляваха полови създания, способни за пораждане на материално потомство, което в последствие някои от тях и направиха. Ние сме неспособни удовлетворително да обясним по какъв начин 100 от тези същества можаха да действат в родителска функция на свръхматериално ниво, но именно така стана. Свръхматериалната, неполова, връзка между мъжете и жените от телесния персонал доведе до появата на първото промеждутъчно същество от първичната категория.
77-1-3-855,5. Веднага беше забелязано, че създанието от тази категория, заемащо промеждутъчно положение между смъртните и ангелите, може да донесе огромна полза в изпълнението на задачите на княжеския център и всяка двойка от телесния персонал получи съответното разрешение за създаване на аналогично същество. В резултат се появи първата група от 50 промеждутъчни създания. 77-1-4-855,6, в течение на една година планетарният принц наблюдаваше дейността на тези създания, след което разреши да се възпроизвеждат промеждутъчните създания без ограничения. Този план се изпълняваше до тогава, докато се запазваше съзидателната способност, такъв е произходът на изначалния корпус от 50 000 същества. 77-1-5-856,1, поредното промеждутъчно създание се появяваше веднъж на половин година до тогава, докато на всяка двойка не се родиха по 1000 същества. Ние не можем да обясним защо репродуктивната способност спираше с появата на хилядния потомък. Всички по-нататъчни опити неизменно завършваха с неуспех. В администрацията на принца този корпус се занимаваше с събиране на данни. 77-1-6-856,2, тези същества посещаваха най-отдалечените ъгълчета, те наблюдаваха световните раси и оказваха на принца и неговия персонал други неоценими услуги, въздействайки на човешкото общество, отдалечено от планетарния център. 77-1-7-856,3, този режим продължаваше да съществува до трагичните дни на планетарното въстание, отклонило малко повече от 4/5 от първичните промеждутъчни създания. Оставайки верен, корпусът премина във владение на попечителските Мелхиседек и до пристигането на Адам се намираше в подчинение при Ван. 2. Нодитската раса. 77-2-1-856,4, макар че настоящото повествование се отнася до произхода, същността и функцията на промеждутъчните създания на Урантия, родството на две категории, първична и вторична, ни принуждава да прекъснем разказа за първичните промеждутъчни създания, за да проследим родословието, възхождащо към членовете на телесния персонал на принц Калигастия, започвайки с планетарното въстание до епохата на Адам. В течение на ранния период от съществуването на втората градина именно тази линия даде половината прародители на вторичната категория на промеждутъчните създания. 77-2-2-856,5, физическите членове на персонала на принца бяха създадени като полови същества за участие в програмата за създаване на потомство, съвместяващо качествата на тяхната особена категория с качествата на избрани представители от адоническите племена, при което всичко това се правеше с оглед последващата поява на Адам. По това време носителите на живота вече имаха план за създаването на смъртни същества от нов тип, които трябваше да се появят в резултат на съюза между съвместното потомство на княжеския персонал и първото поколение деца на Адам и Ева. Този план предвиждаше появата на нова категория планетарни създания, които, както те се надяваха, щяха да успеят да станат учители-управители на човешкото общество. Пълновластието на такива същества трябваше да се проявява в социалната, а не в гражданската сфера. Но предвид това, че този проект претърпя практически пълен провал, ние никога няма да узнаем от каква аристокрация на духа, от какво милосърдно ръководство и несравнена култура се лиши Урантия, тъй като репродукцията на членовете на телесния персонал стана по-късно, вече след бунта, когато те бяха лишени от връзка с жизнените токове на системата. 77-2-3-856,6, ерата, започнала на Урантия след бунта, стана свидетел на много необичайни явления. Рушеше се великата цивилизация, културата на Далматия. В това време на Земята живееха Нефилим, Нодити, и когато тези божии синове започнаха да взимат за жени човешките дъщери, те започнаха да им раждат древни изполини, славни хора. Макар че членовете на персонала и техните първи потомци едва ли се явяваха божии синове, в тези дни отношението към тях на еволюционните смъртни беше такова, че преданията преувеличаваха даже тяхното телосложение. Такъв е произходът на практически повсеместните фолклорни предания за боговете, които се спуснаха на Земята и заедно с човешките дъщери родиха древна раса герои. И всички подобни легенди бяха още повече объркани от расовите смесвания на появилите се по-късно адамити от периода на втората градина. 77-2-4-857,1, тъй като стоте члена на телесния персонал на принца носеха в себе си зародишната плазма на андонитите, естествено беше да се предположи, че в случай на полова репродукция тяхното потомство щеше напълно да съответства на потомството на други андонити. Но когато 60-те метежни члена на персонала последователите на Нот пристъпиха към полово размножение, се оказа, че техните деца почти във всички отношения значително превъзхождат както андонитите, така и сангитските раси. Това неочаквано превъзходство се изразяваше не само в физически и интелектуални качества, но и в духовни способности. 77-2-5-857,2, тези мутантни черти, появили се в първото поколение нодити, станаха следствие от някои изменения в конфигурацията и химическите компоненти на гените, съдържащи се в зародишната плазма на андонитите.
Въпросните изменения бяха предизвикани от присъствието в телата на членовете от княжеския персонал на мощните контури на осигуряващите живота системи на Сатания. Въздействието на тези жизнени контури причини реорганизация на хромозомите на типичния урантийски строеж, в резултат на което те стигнаха до по-голямо съответствие с стандартните сатанийски форми на небадонското проявление на живота. Методът за превръщане на зародишната плазма под действието и жизнените контури на системата има сходство с процесите, посредством които урантийските учени видоизменят зародишната плазма на растенията и животните, използвайки за това рентгенови лъчи. 7726857,3 по такъв начин произходът на нудитите е свързан с някои своеобразни и неочаквани модификации на жизнената плазма, пренесени от хирурзите на Авалон от тези пожертвали андонити в телата на членовете на телесния персонал. 7727857,4 необходимо е да си спомним това, че стоте пожертвали своята жизнена плазма андонити на свой ред станаха притежатели на органическия компонент на дървото на живота, следствие на което в техните тела също се появиха жизнените токове на Сатания. 44-те модифицирани андонита, присъединили се към възстаналия персонал, също встъпиха в брачни отношения един с друг и значително укрепиха най-добрите нудитски генотипи. 7728857,5 тези две групи, включващи 104 индивида, носители на модифицираната зародишна плазма на андонитите, станаха праотци на нудитите, осмата раса на Урантия. Тази нова особеност на човешкия живот на Урантия представлява поредната фаза в претворяването на изначалния план по използването на дадената планета като свят с видоизменен живот, ако не се смята това, че подобно развитие на събитията беше сред непредвидените. 7729857,6 чистокръвните нудити бяха великолепна раса, но постепенно се смесиха с еволюционните народи на Земята и деградацията не се забави дълго. 10 000 години след бунта те регресираха до толкова, че средната продължителност на техния живот беше не много по-голяма, отколкото тази на еволюционните раси. 7721085777, откривайки глинените таблички с записи на техните по-късни шумерски потомци нудитите, археолозите откриват списъците на шумерски царе, водещи няколко хиляди години в дълбините на вековете, и с все по-голямото задълбочаване в миналото сроковете на управление на отделните царе се увеличават приблизително от 25 или 30 до 150 и повече години. Такова удължаване на периодите на царстването означава, че някои от ранните нудитски управители, преки потомци на княжеския персонал, действително живееха по-дълго, отколкото техните по-късни наследници, а също така показва и опита да проследят произхода на династиите от времената на Далматия. 7721 857,8 сведенията за подобни дълголетници се обясняват с объркването на месеците и годините като отрязъци от време. Това се вижда и по библейската генеалогия на Авраам и древните китайски летописи. Смесването на месеците, промеждутъка от време от 28 дни, с появилите се по-късно години, включващи повече от 350 дни, е причина за появата в преданията на толкова продължителни срокове на живота на хората. Съществуват писмени напомняния за човек, живял повече от 900 години. Това съответства на непълни 70 години и векове наред подобен живот се смяташе за много дълъг, три пъти по 20 години и 10, както в последствие започнаха да го обозначават. 7721258,1 дълго време след Адам продължаваха да изчисляват с помощта на месеца от 28 дни. Но когато, преди около 7000 години, египтяните осъществиха реформата на календара, те направиха това с голяма точност, въвеждайки годината с продължителност 365 дни. 3. Вавилонската кула. 7731858,2 след изчезването на Далматия нудитите се придвижиха на север и изток и скоро основаха нов град, Дилмун, станал техен национален и културен център. И след около 5000 години от смъртта на Нот, когато многобройното потомство на персонала на принца вече не можеше да се изхрани от земите, прилежащи към техния нов град Дилмун, както и след появата на смесените бракове с андонитските и сангикски племена, обитаващи край границите на техните владения, техните лидери решиха, че е необходимо да се вземат някакви мерки за запазването на расовото единство. За целта беше свикан съвет на племената и след продължителни дискусии беше прият планът на Вавлот, потомък на Нот. 7732858,3 в центъра на заетата към това време територия Вавлот предложи да се издигне претенциозен храм за прослава на техните раси. Над храма трябваше да се възвисява кула, каквато светът не е виждал. Тя трябваше да стане монументален паметник на тяхното изчезващо величие. Мнозина искаха този монумент да бъде издигнат в Дилмун, но други предполагаха, че толкова гигантско съоръжение трябва да се намира на безопасно разстояние от морето, тъй като помнеха преданията за потопяването на тяхната първа столица, Далматия. 7733858,4 по плана на Вавлот новите здания трябваше да станат ядро на бъдещия център на нудитска култура и цивилизация.
Неговото предложение беше прието и в съответствие с този план строителството започна. В чест на архитекта и създателя на кулата новият град трябваше да се казва Вавлот. По-късно това място стана известно като Вавлот и, накрая, като Вавилон. 773-4-858,5, но нудитите така и не стигнаха до единно мнение относно плановете и предназначението на своето начинание. Между тези лидери така и не се стигна до пълно съгласие по отношение на плановете за строителството или използването на зданията след завършването на работите. Когато от началото на строителството изминаха 4,5 години, се разгоря спор за целите и мотивите за издигането на кулата. Разногласията взеха толкова ожесточена форма, че работите напълно се прекратиха. Доставчиците на храна разнесоха известията за раздора и към мястото на строителството започнаха да се стичат множество племена. Бяха предложени три различни възгледа за предназначението на кулата. 773-5-858,6-1. Първата група, почти половината от събралите се искаше кулата да стане паметник на историята и расовото превъзходство на нудитите. Те предполагаха, че кулата трябва да бъде огромна и впечатляваща постройка, която да предизвиква възхищение сред всички бъдещи поколения. 773-6-858,7-2. Следващата по големина група искаше кулата да бъде построена в памет на културата на Дилмун. Те предвиждаха, че Вавлот ще се превърне в голям център на търговията, изкуството и занаятите. 773-7-859,1-3. Най-малката група смяташе, че издигането на кулата дава възможност да се изкупи безразсъдството на техните прародители, взели участие в бунта на Каригастия. Те настояваха на това, кулата да бъде посветена на поклонението на всеобщия баща. Те изискваха пред града да стои една единствена цел, да стане приемник на Далматия като културен и религиозен център за окръжаващите варвари. 773-8-859,2, при гласуването религиозната група бързо претърпя поражение. Мнозинството събрали се отхвърлиха доктрината за това, че техните предци са виновни за бунта, идеята за национален позор предизвикваше в тях възмущение. Избавяйки се от едната гледна точка и не достигайки до избор между двете други впренията, те започнаха да се бият. Религиозните нудити, противници на силовата борба, избягаха към своите домове на юг, а техните другари продължаваха да се сражават, докато не се унищожиха почти напълно. 773-9-859,3, преди около 12 000 години беше предприет втори опит да се построи Вавилонската кула. Смесените племена на андитите, нудити и адамити, започнаха да издигат нов храм от развалините на стария, но това съоръжение нямаше достатъчно опора. Кулата рухна под тежестта на собственото си прекомерно тегло. Този регион дълго беше известен като Вавилония. 4. Центровете на цивилизацията на нудитите. 774-1-859,4, разселването на нудитите стана пряко следствие от междуособиците заради Вавилонската кула. Тази междуособна война рязко съкрати броя на чистокръвните нудити, в значителна степен именно по тази причина те не можаха да създадат велика доадамическа цивилизация. От това време нататък, в течение на 120 000 години, нудитската култура западаше, докато не беше подобрена от привнасенето на адамическата кръв. Но даже по времето на Адам нудитите си оставаха талантлив народ. Много от техните смесени потомци бяха сред строителите на градината и няколко от груповите командири на Ван бяха нудити. В персонала на Адам влизаха някои от най-талантливите представители на тази раса. 774-2-859,5, три от четирите големи нудитски центъра бяха основани веднага след Вавилонския конфликт. 774-3-859,6-1. Западните, или сирийски, нудити. Останките от националисти, последователи на издигането на паметника на своята раса, заминаха на север, където в последствие се съединиха с андонитите и по-късно основаха нудитски центрове на северо-запад от Месопотамия. Тази най-голяма група от нудитското разселване внесе голям принос в появилите се в последствие племена на асирийците. 774-4-859,7-2. Източните, или еламитски, нудити. Голям брой последователи на културата и занаятите мигрира на изток, в Елам, където те се обединиха с смесените сангикски племена. Преди 340 000 години еламитите станаха основно носители на сангикска кръв, макар че при тях се запазваше цивилизацията, превъзхождаща културата на околните варвари. 774-5-859,8, след създаването на втората градина се появи навикът близолежащите нудитски селища да се наричат «Земите на Нот». И в течение на продължителен и относително мирен период взаимоотношенията на нудитите с адамитите на тези две раси в значителна степен се смесиха, тъй като Божиите синове, адамитите, все още вземаха за жени човешките дъщери, нудитите. 774-6-860,1-3. Централни, или душумерски, нудити.
Неголяма група в района на устията на реките Тигър и Ефрат запазваше голяма расова чистота. Тя продължаваше да съществува в течение на десетилетия и съответно стана източник на онези нудити, които се смесиха с адамитите и образуваха шумерските народи от историческата епоха. 77, 4, 7, 860,2. Всичко това обяснява толкова внезапната и тайнствена поява на шумерите на историческата сцена в Месопотамия. Изследователите никога няма да могат да проследят произхода на тези племена от първите шумери, които се появиха преди 200 000 години, след потопяването на Далматия. Не оставяйки никакви следи от произход на другите места от света, тези древни племена внезапно се появяват на хоризонта на цивилизацията с формираща се високоразвита култура, включваща храмове, металообработка, земеделие, животновътство, керамика, такачество, търговско законодателство, граждански кодекси, религиозни обреди и древна писменост. Към началото на историческата ера далматийската азбука беше вече отдавна забравена и шумерите използваха необичайно писмо, изобретено в Дилмун. Шумерският език, практически напълно изчезнал, не беше семитски, той имаше много общо с така наричаните индоевропейски езици. 77, 4, 8, 860,3, подробните записи, оставени от шумерите, описват необикновено селище, намиращо се в Персийския залив, недалеч от мястото, където по-рано се намираше Дилмун. Египтяните наричаха този величествен древен град Дилмат, докато смесилите се с адамитите шумери бъркаха както първия, така и втория нудитски град с Далматия и наричаха всичките три Дилмун. Археолозите вече намериха древните глинени таблички, разказващи ни за този земен рай, където боговете за пръв път благословиха човечеството с пример за цивилизован и културен живот. Днес тези таблички с описанията на Дилмун мълчаливо лежат върху прашните рафтове на много музеи. 77, 4, 9, 860,4. Шумерите добре знаеха за съществуването на първия и втория Едем, но независимо от разпространението на смесените бракове, садамити продължаваха да гледат на обитателите на градината, техните северни съседи, като на чужда раса. Кичейки се със своята по-древна нудитска култура, шумерите пренебрегнаха открилите се пред тях славни перспективи, отдавайки предпочитание на величието и райските традиции на град Дилмун. 77, 4, 1, 0, 860,5, 4. Северните нудити и амадонити, ванитите. Тази група се появи още преди конфликта около Вавлот. Най-северни от нудитите, те бяха потомци на тези, които отхвърлиха ръководството на Нот и неговите приемници и преминаха към Ван и Амадон. 77, 4, 1, 1, 860,6. Някои от ранните другари на Ван в последствие се преселиха край бреговете на езерото, което и досега носи неговото име, тук израснаха техните традиции. Тяхна свещена планина стана Арарат, имаща до голяма степен такова значение за късните ванити, каквото Синай имаше за юдеите. Преди 10 000 години ванитските предшественици на асирийците учеха, че техният нравствен закон от 7 заповеди бил получен от Ван от боговете горе на Арарат. Те твърдо вярваха в това, че Ван и неговият другар Амадон са били взети живи от планетата, докато са били на нея, възнасяйки молитвите си. 77, 4, 1, 2, 860,7. Арарат беше свещената планина на северна Месопотамия и тъй като възникването на много от вашите легенди за тези древни времена е свързано с вавилонското предание за потопа, не е чудно, че Арарат и окръжаващият регион влязоха в по-късното еврейско предание за Ной и Вселенския потоп. 77, 4, 1, 3, 860,8. В около 35 000 година до Ней Адамсон пристигна в едно от древните ванитски поселения, намиращо се в източните граници на тяхната територия, и основа тук свой център на цивилизацията. 5. Адамсон и Рата. 77, 5, 1, 861,1. Обрисувайки нудитските предшественици и вторичните промеждутъчни създания, сега е необходимо да разгледаме адамическата половина на тяхното родословие, тъй като вторичните промеждутъчни създания са също така и внуци на Адамсон, първородния представител на виолетовата раса на Урантия. 77, 5, 2, 861,2. Адамсон принадлежеше на тази група деца на Адам и Ева, които решиха да останат на земята със своите родители. От Ван до Амадон този старши син на Адам често беше слушал разказа за тяхната високопланинска северна родина и известно време след създаването на втората градина той взе решение да се отправи в търсене на земята, за която мечтаеше от младите си години. 77, 5, 3, 861,3. В това време Адамсон беше на 120 години и той беше баща на 32 чистокръвни деца от първата градина. Той искаше да остане със своите родители и да им помогне в изграждането на втората градина, но силно го потискаше загубата на неговите съпруга и деца, решили да се отправят в Едемия заедно с тези деца на Адам, които пожелаха да станат подопечни на Всевишните. 77, 5, 4, 861,4. Адамсон нямаше да остави своите родители и не беше в характера му да бяга от трудностите, но него изобщо не го удовлетворяваше населението на втората градина. Той направи много за развитието на отбраната и строителството, но все пак реши, че при първа възможност ще отиде на север.
И макар че прощаването премина в добра атмосфера, Адам и Ева бяха дълбоко опечалени от загубата на своя голям син, от неговото заминаване в непознатия и враждебен свят, откъдето, както те се опасяваха, не му беше съдено да се върне. 775-5-861,5 Отряд от 27 човека последва Адамсон на север, в търсене на хората, за чието намиране той мечтаеше от детството си. След малко повече от 3 години тази група действително достигна своите цели и сред намерените от тях хора Адамсон срещна прекрасна 20-годишна жена, смятаща се за последния чистокръвен потомък на персонала на принца. Тази жена нарича Харата и тя разказа, че всичките предци са потомци на двама членове от персонала на падналия принц. Тя беше последната представителка на своя род, тъй като всичките братя и сестри бяха умрели. Ратта беше вече готова никога да не се омъжи и да умре бездетна, но виждайки величествения Адамсон, тя го обикна от все сърце. И когато тя узна историята на Едем, узна за това как действително са се сбъднали предсказанията на Ван и Амадон, и слушвайки разказа за извършената в градината простъпка, е обхвана единственото желание да стане жена на този наследник на Адам. Същата мисъл бързо увлече и Адамсон. След малко повече от 3 месеца те станаха мъж и жена. 775-6-861,6 На Адамсон и Ратта им се родиха 67 деца. Те сложиха началото на велик род световни управители, но направиха и нещо повече. Не следва да се забравя, че те и двамата бяха истински свръххора. Всяко четвърто родило им се дете се отнасяше към уникалния тип и често ставаше невидимо. Такова нещо никога не се беше случвало в световната история. Ратта беше твърде обезпокоена, чак до суеверен страх, но на Адамсон му беше добре известно за съществуването на първичните промеждутъчни създания и той разбра, че пред очите му става нещо подобно. Когато се появи вторият необикновен потомък, Адамсон реши да ги ожени, тъй като единият от тях беше мъж, а другият – жена. Така се появиха вторичните промеждутъчни създания. В течение на 100 години, докато този феномен не се прекрати, се появиха почти 2000 подобни същества. 775-7-862,1 Адамсон живя 396 години. Много пъти той се връщаше в родината си, за да посети своите родители. Всеки 7 години той и Ратта се отправяха на юг, във втората градина, и по време на такива пътешествия промеждутъчните създания му съобщаваха за състоянието на делата сред неговия народ. В течение на живота на Адамсон те оказаха огромна помощ при създаването на нов и независим световен център на истината и праведността. 775-8-862,2 Така в разпореждане на Адамсон и Ратта се оказа корпус. От великолепни помощници, трудещи се заедно с тях в продължение на техният дълъг живот и помагащи в разпространяването на новите истини и по-високите критерии за духовен, интелектуален и материален живот. И не всички резултати от тези усилия по подобряване на света бяха изтрити от последващия регрес. 775-9-862,3 В продължение на почти 7 десетилетия от времето на Адамсон и Ратта адамсонитите съхраняваха висока култура. По-късно те се смесиха с съседните нудити и андонити и бяха също така причислени към древните исполини. Някои постижения на тази епоха преминаха след един век и станаха скрита част от този културен потенциал, чийто разцвет по-късно се прояви в европейската цивилизация. 775-10-862,4 Този център на цивилизацията се намираше в региона на изток от южните покрайнини на Каспийско море, недалеч от Копетдак. Малко на север, на възвишенията на Туркестан, се намират останките от това, което някога беше адамсонитският център на Вюретовата раса. В тази планинска местност на тесен и древен плодороден пояс, преминаващ през невисоките предхълмове на хребета Копет, в различни времена се сменяха една друга 4 различни култури, създадени съответно от 4 различни групи потомци на Адамсон. Втората от тези групи мигрира на запад, в Гърция и на островите в Средиземноморието. Останките от потомците на Адамсон мигрираха на север и запад и по-късно достигнаха Европа заедно с смесеното потомство на последната вълна на андонитите, преминали през Месопотамия, те също така влязоха в числото на андитуарийските завоеватели на Индия. 6. Вторичните промеждутъчни създания 776-1-862,5 В сравнение с първичните промеждутъчни създания, произходът на които беше почти изцяло свръхчовешки, представителите на вторичната категория са потомци на чистокръвния адамически род, обединил се с очовечените потомци на тези, от които произлизаше родословието на старшия корпус. 776-2-862,6 От децата на Адамсон 16 станаха необикновени прародители на вторичните промеждутъчни създания. Сред тези уникални деца имаше равен брой мъже и жени и веднъж на 70 дни, с помощта на комбинирания метод за полови и неполови връзки, всяка двойка можеше да произведе на света едно вторично промеждутъчно създание. По-рано подобно явление беше невъзможно на Земята и от тогавато никога повече не беше наблюдавано. 776-3-862,7 С изключение на тези необичайни качества.
16-те деца живяха и умряха като смъртни на дадения свят, но техните потомци, притежаващи електрически тип хранене с енергия, продължават да живеят, неподлагани на ограниченията на смъртната плът. 7-7-6-4-862,8 Всяка от 8-те двойки съответно произведе 248. Промеждутъчни създания и така се появи изначалният вторичен корпус, наброяващ 1984 същества. Вторичните създания се делят на 8 подгрупи. Те се обозначават като АБВ първото, второто, третото и така нататък. Има даже ГД първо, второ и така нататък. 7-7-6-5-862,9 След простъпката на Адам първичните промеждутъчни създания се върнаха към попечителските Мелхиседек, а вторичната група остана прикрепена към центъра на Адамсон чак до неговата смърт. 33 вторични същества, възглавяващи своята организация към момента на смъртта на Адамсон, предприеха опит да преведат цялата категория под ръководството на Мелхиседек и с това да се обединят с първичния корпус. Когато не им се отдаде да се слеят, те напуснаха своите другари и като единна група се присъединиха към службата на планетарните попечители. 7-7-6-6-863,1 След смъртта на Адамсон оставащата част от вторичните промеждутъчни създания се превърна в странна, неорганизирана и никому не подчинена сила, действаща на Урантия. От това време и чак до идването на Емакивента Мелхиседек те водеха безпорядъчен и неорганизиран начин на живот. Този Мелхиседек частично ги постави под свой контрол, но до появяването на Христос Михаил те продължаваха да остават източник на много неприятности. В течение на неговото пребиваване на Земята всичките взеха окончателно решение по отношение на своето бъдеще и преданото мнозинство премина под ръководството на първичната категория промеждутъчни създания. 7. Метежните промеждутъчни създания. 7-7-7-1-863,2 По времето на бунта на Луцифер мнозинството първични промеждутъчни създания застанаха на пътя на греха. При оценката на разрушителните последствия от планетарния метеж сред другите загуби беше установено, че от първоначалните 50 000 същества 40-119 са се присъединили към отстъпника Калигастия. 7-7-7-2-863,3 Изначалният брой на вторичните създания беше 1984 същества, от които 873 не пожелаха да се подчинят на управлението на Михаил и бяха надлежно изолирани във връзка с планетарния съд на Урантия, състоял се в деня 50-ница. Никой не може да предскаже съдбата на тези паднали същества. 7-7-7-3-863,4 По-настоящем двете групи метежни промеждутъчни създания ги държат под стража в очакване на произнасянето на окончателните присъди над участниците в бунта в локалната система. Но те извършиха много странни постъпки на Земята преди началото на сегашния планетарен съден период. 7-7-7-4-863,5 При определени условия тези неверни промеждутъчни създания можеха да станат видими за смъртните, което на първо място важи за съучастниците на Велзевул, лидера на отстъпническите вторични създания. Но не следва да се бъркат тези уникални създания с някои метежни херувими и серафими, които също така се намираха на земята до смъртта и възкресението на Христос. Някои древни автори смятаха тези метежни промеждутъчни създания за зли духове и демони, а отстъпническите серафими – за зли ангели. 7-7-7-5-863,6 В нито един свят злите духове не са способни да се вселяват в съзнанието на смъртния след живота на райски посвещенчески син. Но до идването на Урантия на Христос Михаил, до масовото пристигане на настройчиците на съзнанието и изливането на духа на учителя над цялата плът, тези метежни промеждутъчни създания действително бяха способни да въздействат на съзнанието на някои ниши смъртни и в определена степен да контролират техните действия. Това се постигаше до голяма степен посредством такъв метод, от какъвто се ползват преданите промеждутъчни създания, влизащи в контакт с човешкия разум на един от членовете на резервния корпус на съдбата и охраняващите го, докато настройчикът, по същество, напуска личността за общуване с свръхчовешките разумни същества. 7-7-7-6-863,7 И следващата фраза не е само образен израз, и му водеха всички болни, поразени от различни недъзи, обладани от бесове и лунатици. Исус знаеше и виждаше различието между лудостта и бесовството, макар че в умовете на неговите съвременници цареше огромен хаос по отношение на тези състояния. 7-7-7-7-863,8 Още преди 50-ница нито един метежен дух не беше способен да подчини на себе си нормалния човешки разум, а от този ден даже тези ниши смъртни със слаб ум са защитени от подобна опасност. След изливането на духа на истината случаите на така нареченото изгонване на бесовете се обясняват с това, че хората приемат истерията, лудостта и слабоумието за обладаност от демони. Но фактът, че посвещението на Михаил завинаги освободи разума на всеки човек на Урантия от опасността от обладаване, изобщо не означава, че тази опасност не беше напълно реална в предишните епохи. 7-7-7-8-864,1 По-настоящем цялата група на метежните промеждутъчни създания е задържана в затвор по заповед на Всевишните на Едемия.
Те вече не се скитат по света, обхванати от зъл. Умисъл. Независимо от присъствието на настройчици на съзнанието, изливането на духа на истината над цялата плът навеки лиши неверните духове от каквато и да било възможност да проникват даже в най-слабия човешки разум. Започвайки от Петдесетница, такова явление като бесовството вече е невъзможно. 8. Обединяване на промеждутъчните създания. 7.7.8.1.864.2. След последния съд над този свят, когато Михаил взе със себе си спящите се хранили се създания на времето, промеждутъчните същества бяха оставени на планетата за помощ в духовната и полудуховната сфери на дейност. Сега те функционират като единен корпус, включващи двете категории, наброяващи 10.992 члена. Понастоящем обединените промеждутъчни създания на Урантия поред се управляват от старшия член на всяка категория. Този режим беше формиран след сливането на двете групи малко след Петдесетница. 7.7.8.2.864.3, членовете на подребната, или първична, категория са известни по номера, на тях често им дават такива названия като 1-2-3-1, 4-5-6 първи и така нататък. На Урантия адамическите промеждутъчни създания се наричат по азбучен ред, за разлика от числовите названия на първичната категория. 7.7.8.3.864.4, двете категории са нематериални същества в това, което се отнася до храненето и потреблението на енергията, но те имат много човешки черти и са способни да разбират вашия хумор и вашите религиозни чувства. Помагайки на смъртните, те се проникват от духа на човешкия труд, от диха и развлечението. Но промеждутъчните създания не спят, както не притежават и способност да създават потомство. В известен смисъл членовете на вторичната група се отличават по мъжки или женски качества и нерядко за тях говорят като за той или тя. Те често работят заедно в такива двойки. 7.7.8.4.864.5. Промеждутъчните създания не са нито хора, нито ангели, но по своята природа вторичната група е поблизо до хората, отколкото до ангелите. В известна степен те принадлежат към вашите раси и затова проявяват голяма отзивчивост и съчувствие при общуване с хората. Те оказват неоценима помощ на серафимите в тяхната работа с различните човешки раси за благото на тези раси и двете категории са незаменими за тези серафими, които служат като лични хранители на смъртни. 7.7.8.5.864.6, в съответствие с присъщите им качества и придобити способности, обединените промеждутъчни създания на Урантия са организирани за служене с планетарните серафими в следните групи. 7.7.8.6.864.7.1. Промеждутъчни посланици. Членовете на тази група имат имена, този неголям корпус оказва огромна помощ в еволюционния свят в установяването на бърза и надежна лична връзка. 7.7.8.7.864.8.2. Планетарни стражи. Промеждутъчните създания са хранители, стражи, на световете на пространството. Те изпълняват важни функции на наблюдатели на всички многобройни явления и типове съобщения, които са необходими на свръхестествените същества от сферата. Това са патрулите на невидимата духовна сфера на планетата. 7.7.8.865.1.3. Посредници при контактите. В контактите с смъртните същества на материалните светове, например, с човека, чрез когото беше предадено настоящото съобщение, винаги се използват промеждутъчните създания. Те са важен фактор за такива връзки между духовните и материални нива. 7.7.8.9.865.2.4. Помощници на прогреса. В тази група влизат по духовните промеждутъчни създания, които се разпределят като помощници от различните категории и серафими, действащи на планетата в социални групи. 7.7.8.1.0.865.3. Промеждутъчните създания съществено се отличават по способността си да установяват контакт с по-високите нива серафими и по-низките нива на своите човешки родственици. Например, на първичните и вторични промеждутъчни създания им е изключително трудно да установяват пряка връзка с материалните субстанции. Те са много поблизо до ангелския тип и затова обикновено изпълняват задълженията на сътрудници и помощници на духовните сили, постоянно пребиваващи на планетата. Те действат като спътници и водачи на небесните посетители и пребиваващи, докато вторичните създания почти изключително се назначават като попечители на материалните същества на сферата. 7.7.8.1.1.865.4.1.111. Те предани вторични промеждутъчни създания изпълняват важни мисии на Земята. В сравнение със своите първични другари, те са категорично материални. Те съществуват на самата граница на зрителния диапазон на смъртните, при което техните адаптационни способности са достатъчни за установяване на произволни физически контакти с това, което смъртните наричат материален свят. Тези уникални създания притежават определени явно изразени възможности за въздействие върху света на пространствено-времевите вещи, включително животинския свят на планетата.
7-7-8-1-2. 865,5. Много от по-реалните явления, които се приписваха на ангелите, се изпълняваха от вторичните промеждутъчни създания. Когато ранните проповедници на Евангелието на Исус бяха хвърлени в затвора от невежите религиозни лидери на своето време, истински ангел Господен през нощта отвори вратите на тъмницата и ги изведе оттам. Но приписваното на ангел освобождаване на апостол Петър, след като по заповед на Ирод беше убит Яков, в действителност беше изпълнено от вторично промеждутъчно създание. 7-7-8-1-3, 865,6, сега техният основен труд е незримата лична връзка с тези мъже и жени, които образуват планетарния резервен корпус на съдбата. Именно дейността на вторичната група, с помощта на някои членове на първичния корпус, доведе до такава координация на личности и обстоятелства на Урантия, която съответно подтикна небесните наблюдатели да се обърнат към висшестоящите инстанции. В резултат от получените разпореждания се появи поредица откровения, част от които е и настоящият разказ. Но следва с цялата възможна яснота да заявим, че промеждутъчните създания нямат отношение към отблъскващите спектакли, получили общото название – сепиритизъм. Пребиваващите по настоящем на Урантия промеждутъчни създания, всяко от които притежава достойна репутация, не са свързани и с явлението, наричано медиумизъм. Обикновено те не позволяват хората да наблюдават тяхната често необходима физическа дейност или други контакти с материалния свят в този вид, в който ги възприемат човешките сетива. 9. Постоянните жители на Урантия. 7-7-9-1, 865,7, промеждутъчните създания могат да се смятат за първата група постоянни обитатели, които се срещат във вселенските светове от различен тип, в противоположност на еволюционните възходящи същества, такива като смъртните създания и ангелските воинства. Такива постоянни жители се срещат на различни стадии от възхода към рая. 7-7-9-2, 866,1, за разлика от разнообразните категории небесни същества, които се отправят на планетата за служене, промеждутъчните създания живеят в обитаем свят. Серафимите идват и си отиват, но промеждутъчните създания остават и ще остават, но даже бидейки местни жители, те при все това осъществяват попечителски функции, осигурявайки единствен и непрекъснат режим, съгласуващ и свързващ сменящите се администрации на серафическото воинство. 7-7-9-3, 866,2, като истински жители на Урантия промеждутъчните създания са кръвно заинтересувани от съдбата на тази сфера. Тяхното общество се отличава с решимост, с упорит труд в името на прогреса на своята родна планета. Тази решимост се проявява в девиза на тяхната категория. Ако обединените промеждутъчни създания се захванат за нещо, те обикновено го довеждат до край. 7-7-9-4, 866,3, макар че способността да пресичат енергийните контури позволява на всяко промеждутъчно създание да напуска планетата, те взеха самостоятелно решение да не се отделят от своя свят до получаването в бъдеще на освобождаване от планетарните власти. Промеждутъчните същества са прикрепени към планетата до настъпването на ерата на светлината и живота. С изключение на 1-2-3 първото, нито едно предано промеждутъчно създание никога не е напускало Урантия. 7-7-9-5, 866,4, 1-2-3 първи, най-старшият член от първичната категория, беше освободен от непосредствените планетарни задължения малко след 50-ница. Това благородно същество служеше като надежна опора на Ван и Амадон в трагичните дни на планетарното въстание и неговото безстрашно ръководство имаше огромно значение за снижаването на загубите сред членовете на неговата категория. Понастоящем той служи в Йерусалимския съвет на 24-те и от времето на 50-ница на него вече веднъж му се е налагало да изпълнява задълженията на управляващ Урантия. 7-7-9-6, 866,5, промеждутъчните създания са обвързани със своята планета, но подобно на смъртните, които общуват с пътешественици от далечни страни, узнавайки за далечни кътчета на своята планета. Промеждутъчните същества общуват с небесните пътешественици, за да узнаят за далечните пространства на Вселената. Така те се запознават с системата и Вселената, включително с Орвонтон и другите свръхселени, готвейки се за гражданство на по-високите нива на съществуване във Вселената. 7-7-9-7, 866,6, макар че промеждутъчните създания се появиха напълно развити, т.е. не преминаваха през стадии на растеж или развитие за достигане на зрелост, те постоянно разширяват своята мъдрост и опит. Както и смъртните, те са еволюционни същества и притежават култура, истинска еволюционна придобивка. Сред промеждутъчните създания на Урантия много се отличават с забележителен ум и величествен дух. 7-7-9-8, 866,7, в по-широк аспект, урантийската цивилизация е съвместно произведение на урантийските смъртни и урантийските промеждутъчните създания, и това е така независимо от днешното различие между двете нива на културата, което ще може да се преодолее само в ерата на светлината и живота.
779-866,8 културата на промеждутъчните създания, явявайки се придобивка на безсмъртните обитатели на планетата, е относително невъзприемчива към тези превратности на времето, с които е свързана човешката цивилизация. Поколенията хора забравят, корпусите на промеждутъчните създания помнят. И тази памет е съкровищницата на традициите на вашия обитаем свят. Затова планетарната култура се пази вечно и при съответните обстоятелства такава внимателно пазена памет за минали събития се използва, именно по този начин разказът. За живота и ученията на Исус беше предаден на промеждутъчните създания на Урантия от техните смъртни братя. 779-10-867,1 промеждутъчните създания са умели помощници, които компенсират разрива между материалните и духовни дела на Урантия, образувал се след смъртта на Адам и Ева. Те са също така ваши по-големи братя, другари по дълга борба за постигането на Урантия на устойчив статут в светлината и живота. Корпусът от обединените промеждутъчни създания е проверен във въстание и те ще изпълняват предано своята роля в планетарната еволюция, докато тази сфера не достигне своята вековна цел, този далечен ден, когато на Земята действително ще се възцари мир, а сърцата на хората наистина ще се изпълнят с благоволение. 779-11-867,2 Предвид ценностите на изпълнявания от тези промеждутъчни създания труд ние стигнахме до заключението, че те несъмнено са важна част от духовната структура на планетата. А в световете, където бунта не нанесе вреда на планетарните дела, те оказват на серафимите още по-голяма помощ. 779-12-867,3 Цялата организация на висшите духове, ангелското воинство и промеждутъчните братя е посветена на вдъхновеното изпълнение на една от висшите задачи във Вселената, райския план за постепенен възход на еволюционните смъртни и постигането от тях на съвършенство. Този величествен план за продължаване на живота предвижда сближаване на Бога с човека, за да може след това, чрез отношенията на възвишеното другарство, да привлече човека към Бога и по-нататък, към вечно служене и божествени дела, еднакви както за смъртните, така и за промеждутъчните създания. 779-13-867,4 Представено от Архангел на Небадон. Книгата Урантия. Документ 77 части съдържание Документ 79. Документ 78. Виолетовата раса след епохата на Адам. 780-1-868,1 В продължение на почти 30 000 години вторият Едем беше люлката на цивилизацията. Месопотамия стана крепост на адамическите народи, откъдето техните потомци се отправяха към най-далечните кътчета на света и по-късно, сливайки се с нудитските и сангикски племена, станаха известни като андити. Излезлите от този район мъже и жени положиха началото на събитията на историческата епоха и ускориха невероятно културния прогрес на Урантия. 780-2-868,2 Настоящото повествование описва планетарната история на виолетовата раса, която започна скоро след извършването от Адам на неговата простъпка, около 35 000 години преди нея. Продължава с периода на нейното смесване с нудитските и сангикски раси и сформирането на андитите около 15 000 преди нея и завършва с окончателното и кратко изчезване от родната Месопотамия около 2000 години преди нея. 1. Разпределянето на расите и културите. 781-1-868,3 Макар че към пристигането на Адам расите се намираха на ниско интелектуално и морално ниво, изключителната ситуация, възникнала в резултат от бунта на Калигастия, изобщо не се отрази на физическата еволюция. Независимо от частичния провал на мисията на Адам, неговият принос в повишаването на биологичния статут на расите донесе огромна полза на урантийците. 781-2-868,4 Освен това Адам и Ева привнесоха много ценни неща в социалния, нравствения и интелектуалния прогрес на човечеството, развитието на цивилизацията необичайно се ускори благодарение на присъствието на неговото потомство. Но като цяло преди 35 000 години нивото на културата в света оставаше ниско. С изключение на няколкото центъра на цивилизацията, планетата изнемогваше под бремето на варварството. Разпределението на расите и културите изглеждаше последния начин. 781-3-868,5-1 Виолетовата раса, адамити и адамсонити. Главен център на културата на адамитите беше втората градина, разположена в триъгълника на Тигър и Ефрат, тук действително се намираше люлката на западната и индийската цивилизация. Вторичният или северен център на виолетовата раса беше крепостта на адамсонитите, разположена на изток от южното крайбрежие на Каспийско море, близо до хребета Копет Дак. От тези два центъра в съседните земи започна да се разпространява културата и жизнената плазма, което доведе до незабавно ускоряване в развитието на всички раси. 781-4-868,6-2 Душумерски и други нудити. В Месопотамия, недалеч от устието на реките, се намираха и останките от древната култура на Далматия. В
продължение на хилядолетия тази група напълно се смеси с северните адамити, но тя никога не загуби всичките си нудитски традиции. Различните други нудитски групи, уседнали в Леванте, бяха като цяло погълнати от разпространилата се по-късно виолетова раса. 7-8-1-5-869,1-3 Андонитите обитаваха в 5 или 6 достатъчно типични поселения на север и изток от центъра на Адамсон. Освен това те бяха разсеяни по Туркестан, а отделни колонии се срещаха по цялата територия на Евразия, особено в планинските местности. Тези аборигени продължаваха да държат северните територии на евразийския континент, а също и Исландия и Гренландия, но към това време синята раса отдавна ги беше изтласкала от европейските равнини, а разпространилата се жълта раса, от речните долини на далекоазиатските региони. 7-8-1-6-869,2-4 Червеният човек заемаше Северна и Южна Америка, изтласкан от Азия повече от 50 000 години преди пристигането на Адам. 7-8-1-7-869,3-5 Жълтата раса. Китайските народи заемаха солидно положение на управляващи Източна Азия. Техните най-развити поселения се намираха на северозапад от съвременен Китай, в региона, граничещ с Тибет. 7-8-1-8-869,4-6 Синята раса. Сините хора бяха разсеяни по цяла Европа, но по развитите центрове на тяхната култура се намираха в отличаващите се тогава с плодородие долини на Средиземноморския басейн и в Северозападна Европа. Смесването с неандерталците изключително забави развитието на културата на синия човек, но в останалото това беше най-енергичната, предприемчива и любознателна от всички еволюционни раси на Евразия. 7-8-1-9-869,5-7 Додравидийска Индия. В Индия, където се образува сложна сме от всичките земни раси, но на първо място зелената, оранжевата и черната, се запазваше култура, малко превишаваща културата на съседните племена. 7-8-1-1-0-869,6-8 Цивилизацията на Сахара. Най-прогресивните поселения на най-добрите елементи от индиговата раса се намираха в региона, по-настоящем представляващ огромната пустиня Сахара. Тази индиговочерна група притежаваше ярко изразените признаци на изчезналата оранжева и зелена раса. 7-8-1-1-1-869,7-9 Средиземноморският басейн. Най-смесената раса отвъд пределите на Индия заемаше региона на съвременния Средиземноморски басейн. Тук северният син човек и пришълците от Южна Сахара се срещнаха и смесиха с нудитите и адамитите, дошли от изток. 7-8-1-1-2-869,8 Така изглеждаше светът преди началото на голямото разпространение на виолетовата раса, започнало преди около 20,5 хиляди години. Надеждата за бъдещата цивилизация беше свързана с втората градина в междуречието на Месопотамия. Тук, в Югозападна Азия, беше съсредоточен потенциалът за създаването на великата цивилизация благодарение на разпространението в света на идеите и идеалите, съхранили се от времената на Далматия и Едем. 7-8-1-1-3-869,9 Адам и Ева оставиха след себе си неголямо, но могъщо потомство и небесните наблюдатели на Урантия с вълнение чакаха да разберат как ще се справят тези потомци на заблудилите се материален син и материална дъщеря. 2. Адамитите във втората градина. 7-8-2-1-869,10 Хилядолетия наред синовете на Адам се трудиха в междуречието на Месопотамия, решавайки проблемите с иригацията и разливите на юг, укрепявайки границите на север и опитвайки се да запазят величествените традиции на първия Едем. 7-8-2-2-869,11 Героизмът, проявен при ръководството на втората градина, представлява един от поразителните и въодушевяващи периоди в историята на Урантия. Тези възвишени души никога не пропускаха да вземат предвид целта на адамическата мисия и затова доблесно се противопоставяха на влиянието на окръжаващите и изостанали племена и заедно с това охотно изпращаха своите най-добри синове и дъщери като непрекъснат поток посланици до земните раси. Понякога такова разпространение водеше до снижаване на тяхната собствена култура, но тези високоразвити народи неизменно възстановяваха своето ниво. 7-8-2-3-870,1 Цивилизацията, обществото и културният статут на адамитите значително превъзхождаха средното ниво на еволюционните раси на Урантия. Само в древните селища на Ван, Амадон и на адамсонитите се запази цивилизацията, която можеше поне до някъде да се сравнява с нивото на адамитите. Но цивилизацията на втория Едем беше изкуствена структура, тя не беше еволюционна и затова беше обречена на деградация до достигането на естественото еволюционно ниво. 7-8-2-4-870,2 Адам остави след себе си велика интелектуална и духовна култура, но нивото на нейната механизация беше ниско, тъй като всяка цивилизация беше ограничена от намиращите се в нейно разпореждане природни ресурси, вродени таланти и достатъчно количество свободно време за успешно изобретателство. Цивилизацията на виолетовата раса се основаваше на присъствието на Адам и традициите на първия Едем.
След смъртта на Адам и в съответствие с все по-голямото изтриване на тези традиции от паметта в продължение на хилядолетия, културата на адамитите неотклонно се снижаваше, докато нивото на околните народи и естествено еволюиращите културни способности на виолетовата раса не установиха взаимно равновесие. 7825 870,3, но около 19-то хилядолетие преди нея адамитите бяха истинска нация, обединяваща 4,5 милиона души, и към това време милиони от техните потомци вече се бяха слели със съседните народи. 3. Първите миграции на адамитите. 7831 870,4, в течение на много хилядолетия виолетовата раса запазваше едемските традиции на миролюбие, именно за това тя така дълго не правеше териториални завоевания. Когато плътността на населението ставаше твърде висока, адамитите направляваха излишното количество хора към съседните народи като учители. Културният ефект на такива ранни миграции не беше устойчив, но в биологическо отношение асимилацията на адамитските учители, търговци и изследователи укрепваше окръжаващите народи. 7832 870,5, още на ранния етап от своето съществуване някои от адамитите се отправиха на запад, към долината на Нил, други проникнаха на изток, в Азия, но такива бяха малцинство. Основните миграции в последващите периоди се осъществяваха на север и оттам, на запад. Като цяло това беше бавно, но упорито движение в северна посока. Голяма част от адамитите се придвижваше на север и, заобикаляйки Каспийско море, се отправяше на запад, в Европа. 7833 870,6, преди около 25 000 години много от чистокръвните адамити вече преминаха значителна част от своя път на запад. С проникването в северна посока в тях оставаше все по-малко от кръвта на Адам, докато, в периода на заселване на Туркестан, те не се смесиха изцяло с другите раси, особено с нудитите. Само малцина чистокръвни представители на виолетовата раса достигнаха дълбините на районите на Европа и Азия. 7834 870,7, приблизително от 30-то до 10-то хилядолетие преди нея в Югозападна Азия ставаха расови смесвания с епохално значение. Във високопланинските райони на Туркестан живееше силен и енергичен народ. В региона на северозапад от Индия оцеля голяма част от културата на Ван. Още по-далеч на север от тези селища се запазиха най-добрите представители на ранните андонити. И двете високоразвити раси, носителите на културата и волевите качества, бяха погълнати от придвижилите се на север адамити. Това расово смесване водеше до усвояването на много нови идеи, то спомагаше за прогреса на цивилизацията и послужи като мощен тласък към развитието на всички видове изкуство, наука и социална култура. 7835 871,1, около 15-то хилядолетие преди нея, при завършването на първата миграция на адамитите, в Европа и Централна Азия вече се намираха повече потомци на Адам, отколкото където и да е по света, включително отколкото в Месопотамия. Адамитите се вклиниха дълбоко в местата на разселване на европейския син човек. В южните протежения на тези земи, които днес се наричат Русия и Туркестан, на огромни пространства бяха навред заселени адамитите, смесени с нудити, андонити, а също и червената и жълта сангитски раси. Южна Европа и периметърът на Средиземноморския басейн бяха заети от раса, образувала се от смесването на андонитите с сангитските народи, оранжеви, зелени и индигови, с известно наличие на адамити. Мала Азия и Централно-Източна Европа се намираха във владение на племена с предимно андонитски произход. 7836 871,2, смесената цветна раса, която приблизително по това време вече беше значително усилена от преселниците от Месопотамия. Укрепи своите позиции в Египет и се готвеше да стане приемница на изчезващата култура в долината на Рефрат. Черната раса се задълбочаваше на юг от Африка и, както и червената, беше практически изолирана. 7837 871,3, цивилизацията в Сахара беше разрушена от засушаване, а Средиземноморският басейн – от наводнения. По това време синята раса още нямаше развита култура. Андонитите все още бяха разсеяни по регионите на Арктика и Азия. Зелените и оранжеви раси бяха унищожени като такива. Индиговият човек се придвижваше в южните региони на Африка, където му беше съдено да претърпи бавна, но продължителна расова деградация. 7838 871,4, народите на Индия бяха в състояние на застой, тяхната цивилизация не се развиваше. Жълтият човек обединяваше своите владения в Централна Азия, кафявият човек още не пристъпваше към създаването на своя цивилизация на съседните острови на Тихия океан. 7839 871,5, такова разпределяне на расите, в съчетание с значителните климатични изменения, подготви цивилизацията на Орантия за настъпването на ерата на андитите. Тези ранни миграции продължаваха 10 000 години, между 25 и 15 хилядолетия преди нея последващите, или андитски, миграции се извършваха приблизително в периода между 16 и 15 хилядолетия преди нея. 7831 871,6,
На първите вълни адамити им беше необходимо толкова много време за пресичането на Евразия, че при това те в значителна степен загубиха своята култура. Едва последващите миграции на андонитите се извършваха достатъчно бързо за запазване на културата на Едем на някакво разстояние от Месопотамия. 4. Андитите. 7.8.4.1. 871.7. Андитските народи възникнаха от първичните смесвания на чистокръвните виолетови родове с нудитите и еволюционните раси. Като цяло андитите следва да се представят като наследили много по-голям дял адамическа кръв, отколкото съвременните раси. Терминът «андити» се използва главно за означаване на тези народи, които притежаваха от 1/8 до 1/6 част наследственост от виолетовата раса. Съвременните урантийци, даже северните бели раси, съдържат много по-малък процент от кръвта на Адам. 7.8.4.2. 871.8. Най-древните андитски народи се появиха преди около 25 000 години в регионите, прилежащи към Месопотамия, и се състояха от смена адамити с нудити. Втората градина беше обкръжена с концентрични кръгове от все по-малко съдържание на виолетова кръв и именно по периферията на тази област на расови смесвания се появи андитската раса. По-късно, когато мигриращите адамити и нудити навлязоха в районите на Туркестан, отличаващи се по това време с плодородие, те бързо се смесиха с най-развитата част от местното население и образувалата се в резултат раса доведе до разпространяването на андитския тип в северна посока. 7.8.4.3. 872.1. Андитите бяха най-добрите от смесените човешки племена, появили се на Урантия след чистокръвната виолетова раса. Те включваха голяма част от висшите типове, а по-късно, някои от най-добрите генотипи на жълтия, синия и зеления човек. 7.8.4.4. 872.2. Тези ранни андити не бяха арийци, те бяха доарийски племена. Те не бяха бели, те бяха предшественици на белия човек. Този народ не беше нито западен, нито източен. Но именно андитската наследственост придава на многоезиковата смесица на така наречените бели раси тази общност, която получи названието европеидна. 7.8.4.5. 872.3. Най-чистите представители на виолетовата раса запазиха адамическите традиции на миролюбие. Именно за това техните ранни миграции имаха предимно мирен характер. Но с обединяването на адамитите с нудитите, отличаващи се по това време със своята воинственост, техните андитски потомци станаха за своето време най-блестящите и далновидни завоеватели, живели някога на Урантия. От тогава придвижванията на месопотамците все повече се проникваше от военен дух и започнаха да напомнят истински териториални завладявания. 7.8.4.6. 872.4. Тези андити обичаха приключенията и странстванията, увеличаването на дела на сангикската или андонитска кръв им придаваше склонност към уседнал живот. Но независимо от това техните следващи потомци се успокоиха, едва след като обходиха целия свят и откриха последния далечен континент. 5. Миграцията на андитите. 7.8.5.1. 872.5. Културата на втората градина се запази 20 000 години, но тя преживяваше упадък, докато, приблизително 15 000-летия преди нея, възраждането на сифитското свещенство и управлението на Амосът не положиха началото на славна епоха. Цивилизацията, преминала по-късно на мощни вълни по Евразия, се появи веднага след голямото възраждане на градината, което стана вследствие образуванията на андитите, широко единение на адамитите с окружаващите ги смесени нудитски племена. 7.8.5.2. 872.6. Тези андити отново се устремиха към Евразия и Северна Африка. Андитската култура беше доминираща по цялото протежение на Месопотамия до Синдзян и постоянното оттичане в посока към Европа неизменно се допълваше с нови притоци от Месопотамия. Но до началото на последната миграция за смесените потомци на Адам едва ли би било правилно да говорят за андитите като за раса, обитаваща в самата Месопотамия. Към това време даже. Племената на втората градина станаха до толкова смесени, че вече не. Биваше да се смятат за адамити. 7.8.5.3. 872.7. Цивилизацията на Туркестан постоянно се възраждаше и обновяваше от пришълците от Месопотамия, особено от страна на андитските конни племена от по-късния период. В планините на Туркестан се формираше така нареченият индоевропейски праезик. Това беше смесица от местния андонитски диалект с езика на адамсонитите и късните андити. Много съвременни езици произлязоха. От този ранен език на централноазиатските племена, покорили Европа, Индия и северните пространства по долините на Месопотамия. Този древен език придаде на западните езици цялата тази общност, която се нарича индоевропейска. 7.8.5.4. 872.8. Към 12 000-летие преди не 3/4 от всички андити по света обитаваха в Северна и Източна Европа, в резултат на последващото, завършващо излизане на андитите от Месопотамия 65% от тези, които влизаха в тези последни вълни от емиграцията, достигна Европа. 7.8.5.5. 873.1. Андитите мигрираха не само в Европа, но и в Северен Китай и Индия, докато много групи се добраха до най-отдалечените кътчета на света като мисионери, проповедници и търговци.
Те донесоха огромна полза на северните групи сангитски народи в Сахара. Но само малък брой проповедници и търговци се придвижиха по източното устие на Нил. По-късно смесените андити и египтяни преминаха по край източното и западно крайбрежие на Африка, спускайки се значително подолу от екватора, но не достигнаха Мадагаскар. 7, 8, 5, 6, 873,2, тези андити се отнасяха към така наричаните дравидски, а по-късно, арийски завоеватели на Индия и тяхното присъствие в Централна Азия значително подобри предшествениците на уралолтайците. Много представители на тази раса дойдоха в Китай през Синдзян и Тибет и внесоха полезни качества в китайските племена от по-късния период. От време на време неголеми групи достигаха Япония, Тайвания, Малайзия и Южен Китай, макар че само немного се добираха до Южен Китай по крайбрежния път. 7, 8, 5, 7, 873,3, 132 представители на тази раса от онези, които се отправиха на плаване от Япония на неголеми съдове, съответно достигнаха Южна Америка и в резултат на смесените бракове с аборигените на андите положиха началото на древния род бъдещи управители на инките. Те успешно пресякоха Тихия океан, установявайки се на много острови, лежащи на техния път. Островите Полинезия бяха по-многобройни и големи, отколкото по-настоящем, и според своето придвижване тези андитски мореплаватели, а също и някои други, следващи зад тях, биологически модифицираха туземците. В резултат от проникването на андитите на тези вече несъществуващи острови възникнаха много цветущи огнища на култура. Остров Пасха дълго време беше религиозен и административен център на една от тези изчезнали групи. Но от андитите, които в далечното минало пресякоха Тихия океан, само 132 човека достигнаха американския континент. 7, 8, 5, 8, 873,4, миграционните завоевания на андитите продължаваха до последното им разсейване между 8-6 хилядолетия преди нея. Напускайки Месопотамия, те постоянно намаляваха биологичния резерв на своята родина и едновременно съществено укрепваха окръжаващите ги народи. И на всяка нация, към която се присъединяваха, те носеха чувството за хумор, изкуството, приключенския дух, музиката и занаятите. Те успешно опитомяваха домашните животни и бяха прекрасни земеделци. Тяхното присъствие, поне за известно време, обикновено подобряваше религиозните вярвания и нравствените устои на древните раси. Така се извършваше мирното разпространение на културата на Месопотамия в Европа, Индия, Китай, Северна Африка и на островите в Тихия океан. 6. Последните преселения на андитите. 7, 8, 6, 1, 873,5, трите последни андитски вълни нахлуха от Месопотамия между 8-6 хилядолетия до нашата ера. Изтичането от Месопотамия на трите големи вълни на културата стана под давлението на източните планински племена и агресивността на жителите на западните равнини. Обитателите на Ефратската долина и прилежащата територия започнаха своето последно излизане в няколко посоки. 7, 8, 6, 2, 873,6, 65% андити влязоха в Европа през Прикаспийския регион, покорявайки и семесвайки се с неотдавна образувалата се бяла раса, сместена синия човек с поранните андити. 7, 8, 6, 3, 873,7, 10%, включително голяма група сихитски свещеници, заминаха на изток през Еламското високо плато, към Иранското плато и Туркестан. Много от техните потомци бяха по-късно изтласкани в Индия заедно със своите арийски братя от северните региони. 7, 8, 6, 4, 874,1, 10% от обитателите на Месопотамия, придвижващи се на север, завиха на изток и достигнаха Синдзян, където се смесиха с андито-жълтите племена. Голяма част от талантливите потомци на този расов съюз впоследствие дойде до Китай, в резултат на което допринесе за бързото и съществено подобряване на северната клонка на жълтата раса. 7, 8, 6, 5, 874,2, 10% напуснали своята родина андити пресякоха Арабия и влязоха в Египет. 7, 8, 6, 6, 874,3, 5% андити отказаха да напуснат своите домове, тази група, обитаваща крайбрежието около устията на реките Тигър и Ефрат и недопускаща смесване с околните изостанали племена, притежаваше изключително развита култура и включваше оцелелите потомци на превъзхождащите нудитски и адамически родове. 7, 8, 6, 7, 874,4, андитите почти напълно изоставиха този регион към 6-то хилядолетие преди нея, макар че техните потомци, в значителна степен смесени с окръжаващите сангитски народи и андонитите на Мала Азия, останаха, за да могат след много години да дадат отпор на агресорите, настъпващи от север и изток. 7, 8, 6, 8, 874,5, все по-голямото проникване на изостаналите съседни племена сложи край на културната епоха на втората градина. Цивилизацията се премести на запад, към Нил и островите на Средиземноморието, където тя продължи да процъфтява и да се развива в течение на още дълго време, след като се изчерпи нейният източник в Месопотамия. И този безпрепятствен приток на изостанали народи подготви почвата за последващото завоюване на цяла Месопотамия от северните варвари, които изтласкаха останките от
надарените родове. Присъствието на тези невежи и груби агресори още дълго продължаваше да обижда изостаналите в културно отношение обитатели. 7. Наводненията в Месопотамия. 7.8.7.1.874.6 Тези, които се заселваха край реките, привикваха към това, че в определени периоди от време реките излизат от бреговете си. Тези периодически разливи бяха обичайно явление в техния живот. Но поради постепенните геологически изменения на север, долината на Месопотамия се сблъска с нови опасности. 7.8.7.2.874.7 В течение на хилядолетия след потопяването на първия Едем продължаваше издигането на планините по край източното крайбрежие на Месопотамия, а също така и на северозапад и североизток от нея. Подемът на планинските региони съществено се ускори около 5000 години преди нея, което наред с изключително усилващите се снеговалежи в северните планини всяка пролет водеше до безпрецедентни наводнения в долината на Ефрат. Есенното пълноводие ставаше все по-обширно, в резултат на което обитателите на речните райони бяха изтласкани в източните планини. Тези обширни потопи доведоха до това, че в течение на почти година десетки градове оставаха практически измрели. 7.8.7.3.874.8 Почти 5000 години по-късно, когато юдейските свещеници, намиращи се във Вавилонски плен, се опитваха да проследят историята на еврейския народ от времената на Адам, на тях никак не им се отдаваше да свържат двата края, тогава на един от тях му мина през ум да се откаже от този замисъл и да остави целия свят, потънал в порок, да бъде скрит от потопа от времената на Ной, за да може по-лесно да проследи родословието на Авраам непосредствено от един от трите спасили се синове на Ной. 7.8.7.4.875.1 Преданията за тези времена, когато водата е покривала цялата повърхност на земята, се срещат повсеместно. Много народи запазиха легенди за всемирния потоп, станал в една от миналите епохи. Библейското повествование за Ной, ковчега и потопа е измислица на юдейското свещенство от времената на Вавилонския плен. След установяването на живота на Урантия тук никога не се беше случвал всемирен потоп. Цялата повърхност на земята беше покрита с вода един единствен път, което се случи в архаиската ера, преди да започне появата на сушата. 7.8.7.5.875.2 Но Ной е историческа личност, той беше винар от Арам. Речно селище близо до Ерех. Всяка година той водеше записки за своите наблюдения над наводненията. Той си навличаше огромни насмешки с това, че странстваше нагоре надолу по речната долина, призовавайки да се строят всички домове от дърво, във вид на салове, а с приближаването на периода на наводненията домашните животни нощем да се държат вкъщи. Всяка година той отиваше в съседните речни селища, за да ги предупреди, че след еди колко си дни ще има наводнение. Накрая настана година, когато ежегодните наводнения бяха много усилени от изключително обилните дъждове. Внезапното прииждане на вода отми цяло село, само Ной и неговото семейство се спаси в своя плаващ дом. 7.8.7.6.875.3 Тези наводнения доведоха до окончателния крах на цивилизацията на андитите. С завършването на сезона на наводненията втората градина прекрати своето съществуване. Само на юг и сред шумерите оставаха следи от бившата слава. 7.8.7.7.875.4 В тези региони на Месопотамия, както и на северо-исток и северо-запад от тях, могат да се открият следи от една от най-древните цивилизации на Земята. Но под водите на Персийския залив има останки от още по-древната Далматия, а на дъното на източния край на Средиземно море лежи първият Едем. 8. Шумерите, последните от андитите. 7.8.8.1.875.5 Когато последното разсейване на андитите подкопа биологичната основа на цивилизацията в Месопотамия, неголяма част от тази високоразвита раса остана в своята родина недалеч от устието на реките. Това бяха шумери и към 6-то хилядолетие преди нея по своя происход те станаха предимно андити, макар че характерът на тяхната култура имаше ярко изразени нудитски черти и те се придържаха към древните традиции на Далматия. При все това тези шумери по крайбрежието бяха последните от андитите на Месопотамия. Но към това време вече стана пълно смесване на народите на Месопотамия, за което свидетелстват формите на черепите, намерени в гробниците от тази ера. 7.8.8.2.875.6 Именно в периодите на наводненията огромен разцвет достигнаха сузите. Първият, подолен, град беше потопен и вторият, или по-горният, стана негов приемник като център на своеобразните занаяти на своето време. Когато в последствие наводненията станаха по-малко обширни, Ур се превърна в център на гранчарството. Преди около 7000 години Ур се намираше на крайбрежието на Персийския залив, но от тогава речните наноси увеличиха сушата до нейните днешни граници. Тези селища пострадаха по-малко поради наводненията благодарение на своите посъвършени защитни съоръжения и разширяването на устията на реките. 7.8.8.3.875.7 Набезите на варварите от Туркестан и Иранското плато отдавна лишаваха от покой земеделците, живеещи в долините на Тигър и Ефрат. Този път причината за координирано нахлуване в долината на Ефрат станаха усилените засушавания на високопланинските пъзбища.
Това нахлуване беше особено лошо за това, защото окръжаващите скотовъди и ловци владееха голямо количество опитомени коне. Именно наличието на коне им даваше колосално военно предимство пред богатите южни съседи. Те бързо окупираха цялата Месопотамия, изтласквайки от тук останките от културата, като вълна, преминала по цяла Европа, Западна Азия и Северна Африка. 788-476,1 Сред завоевателите на Месопотамия имаше много представители на най-добрите андитски родове, влизащи в състава на смесените северни народи на Туркестан, включително някои потомци на Адамсон. Тези по-малко развити, но по-решителни северни племена. Бързо и с готовност асимилираха останките от цивилизацията на Месопотамия и скоро се превърнаха в тези смесени народи, които обитаваха в долината на Ефрат във времената на поява на първите исторически свидетелства. Те бързо възродиха много аспекти на измиращата цивилизация на Месопотамия, заимствайки занаятите на долинните племена и значителна част от културата на шумерите. Те даже се опитаха да построят трета вавилонска кула и впоследствие нарекоха с това име своята нация. 788-876,2 Когато конните варвари, настъпващи от северо-исток, завладяха цялата долина на Ефрат, те не покориха андитите, останали в района на устието на реката в Персийския залив. Тези шумери можаха да се защитят благодарение на по-високия интелект, по-съвършеното оръжие и разклонената система от отбранителни канали, допълващи иригационната мрежа от свързвани басейни. Те бяха сплотен народ, тъй като при тях имаше единна религия. Благодарение на това им се отдаде да запазят своята расова и национална цялост в течение на още много години, след като техните северозападни съседи бяха раздробени на изолирани градове-държави. Нито една от тези градски групи не можа да покори сплотените шумери. 786-876,3 Северните завоеватели бързо се научиха да уважават и ценят тези миролюбиви шумери като способни учители и управляващи. Своите северни съседи, точно както и във всички народи, обитаващи между Египет на запад и Индия на изток, те извикваха огромно уважение и бяха много търсени като учители по изкуства и занаяти, организатори на търговия и граждански управители. 787-876,4 След разпадането на Първата шумерска конфедерация. Управителите на появилите се по-късно градове-държави станаха вероотстъпнически потомци на сифитските свещеници. Тези жреци наричаха себе си царе само тогава, когато завоюваха съседни градове. Чак до управлението на Саргон на градските царе не се отдаваше да образуват могъща конфедерация поради ревност към чуждите божества. Всеки град смяташе своя местен бог за повиш от останалите и затова те се отказваха да се подчиняват на единен управител. 788-876,5 Краят на този дълъг период на слаба власт на градските духовници беше сложен от Саргон, свещенослужител от Кис, който провъзгласи себе си за цар и пристъпи към завоюване на цялата Месопотамия и принадлежащите територии. И за известно време прекратиха съществуването си градовете държави, намиращи се под бремето на своите управители жреци, когато всеки град имаше свой местен бог и свои собствени ритуали. 788-876,6 След разпадането на Киската конфедерация градовете от долините навлязоха в продължителен период на непрекъснати борби за превъзходство. Властта поред преминаваше към Шумер, Акад, Кис, Ерех, Ур и Суза. 788-876,7 В средата на трето хилядолетие преди нея шумерите претърпяха жестоки поражения от северните суити и гуити. Лагаш, шумерската столица, построена на промита от разливите земя, падна. Ерех се задържа още 30 години след падането на Акад. Към времето на установяване управлението на Хамурапи шумерите се сляха със северните семити и андитите на Месопотамия слязоха от страниците на историята. 788-877,1 Между 2500 и 2000 година преди нея, на цялото пространство от Атлантическия до Тихия океана свирепстваха чергарите. Неритите станаха причина за последното разпадане на Каспийската група е месопотамски потомци на смесените андонито-андитски племена. Това, което не направиха варварите, го направиха последващите климатични изменения, завършили превръщането на Месопотамия в руини. 788-877,2 Такъв е разказът за виолетовата раса в епохата след Адам и за съдбата на нейната родина, междуречието на Тигър и Ефрат. В крайна сметка тази древна цивилизация загина, защото по-добрите народи напуснаха тези места, а на тяхно място дойдоха техните изостанали съседи. Но дълго преди конницата на варварите да изпълни долината, значителна част от културата на градината вече се разпространи над Азия, Африка и Европа, където създаде закваската, благодарение на която на Урантия се появи цивилизацията на 20 век. 788-877,3 Представено от Архангел от Небадон.